Ами да се изправим, и да почваме. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим и ти за Твоето обещание, че където двама и трима са събрани в Твоето име, ти ще бъдеш там. И ние вярваме, че ти си тук между нас с Твоя дух и те молим да ни помилваш, да ни простиш каквото сме те оскърбили, да ни помагаш, Господи, в това да разбираме писанията, отвори ни ума, сърцата ни отвори, да разбираме и да приемаме Твоите думи, защото в Твоите думи има дух и живот и помогни ни да опазим вярата си до край. Господи, ние знаем, че ще дойде това време и всички белези за Твоето име са на лице и скоро, много скоро, Ти ще дойдеш да прибереш църквата си и да прибереш своите си. Затова ни помогни да бъдем будни. И затова ние се събираме, едни и други да се насърчаваме, да се молиме. И те молиме да ни държиш будни и да ни помагаш, защото знаем, че без Тебе нищо не можем да сторим. Благослови всички наши брата и сестри от всички вероизповедания и деноминации, които те търсят от сърце, които те търсят заради нужди, заради проблеми. Ние те молиме, Господи, на това събрание ще представим някои нужди и ние те молиме тези хора да ги докосиш, да ги благословиш, да ги изцелиш, да си прославиш в живота им. Молиме ти за нашата страна, Господи. Ти си ни дал една чудесна страна, едно кътче, като че ли от рая и всичко има в България, и плани, и зера, и равнини, и морета, и реки. Ние те молиме да опази страната ни от катастрофални земетресения, наводнения, бедствия, пожари, от терористични актове. Господи, моля те да пазиш войниците, офицерите, полицаите, сержантите, които бдят за сигурността на България. Пази ги живи и здрави, Господи, пази ги от враговете им, помагай им, Господи, ние знаем, че Ти си мощен да помагаш на всеки един от тях, както си опазил, Господи, Евгений, за който четеме неговото свидетелство след толкова много катастрофи си го опазил, така ние те молиме за всеки един войник, сержант, офицер, който е на пост, който бди за здравето и за реда в България да ги пазиш. И ако има чужденци, дошли с терористични намерения в България, разкривай ги, Господи, още на границата. Давай мъдрост на служителите да ги разкриват още на границата. Ние те молим, Господи, за ония, които посягат на живота на християните, също да разрушаваш плановете им, да унищожаваш намеренията им и да опазваш Твоите чада. Господи, благослови това наше събрание. Говори ни, пази ни, употребявай ни и за слава на Твоето име. Молиме Ти за тия души, за които се молихме в Ахелой, в Варна, в Добрич, в Рилци и в други места, където бехме. Всички тия, които дойдоха с вяра, молиме Ти да ги докоснеш, молиме Ти да ги развиш, да ги освободиш, молиме Ти за добри, Господи, който изповяда, че е бил магиосник, че е занимавал с окултизъм и така сина му си отишъл на 30 години и дъщеря му е болна от рак. Моля Ти за дъщеря му Ивелина, бащата се покая, изповяда, изплака пред Тебе и аз вярвам, че Ти му прощаваш, защото магиосниците в Ефес ги прие и им прости и те изгориха книгите си и станаха християни. Така те молиме и за Ивелина. Върни от смърт в живот. Молите за брат Ясен и детицата му, и съпругата му, и майка му, и целият му дом и род. Господи, Ти знаеш, че той Ти служи на Тебе и затова те молиме да го правиш от всяко зло. Всички ония, за които се молихме във Варна, докосни ги една по една, сестрите и братята. Господи, благодарим Ти
за тия момчета, които се срещнахме с те, които имаха голямо желание да поговориме. Бъди с тях и ръководили, молим ти за Калинка от Балчик, за дъщеря и за сина и особено за мъжа и който утре може би ще отиде на преглед. Ние те молим да го развържеш, да го освободиш и ако има някаква причина, ако има някакви дявол, който смущава ума, сърцето му, молите да го развържеш и да го освободиш и целият този дом и род да бъде спасен и благословен. Господи, смили се и за сестра Петра в Добрич, доведи дъщеря и до спасително покаяние, да се съгласи, да се узакони, да се съгласи, да се венчае, защото децата иначе са нечисти и тия две близнети, особено едното, което има проблеми с очите, докосни го и цели го и благослови целият този дом, който на тебе уповава. Но са немърливи към венчавката, немърливи към законното подписване за законът и пред властите и пред Бога да бъдат законни. Съпрузи Господи, благослови всички подобни млади хора, между които и моя племенник на сестра ми, внука и който живее така и не желаят да се узаконят и да бъдат благословени в църквата. Вразуми ги всички Господи, които се уповат да се свестят, да се упомнят и да разберат, че това е Твоята воля. Слава да бъде на името Ти. Благослови ни сега всеки един по-отделно от нас. Смили се за нас, ръководи ни, пази ни. Господи, слава да бъде на името Ти. Поклон на святото Ти име, свято Троице. Слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Така. Запеем ли? Да. Запеем. Хайде да изпеем ли? Имаш ли? Виждам една книга отворена, така с отзад. Чуваме Евангелието. Е, това е пътя за освобождаването на мъжа. Да чете Евангелието. Прочетах, дадаха ми едно свидетелство на един руски летец, който е бил в Афганистан. И много пъти е бил запалвал там самолета му, вертолета му, ама много пъти. И всички там негови колеги се чудили как остава, как така остава жив. Той е бил атеист. Обаче се оженил за едно момиче, което е вярващо. И е решил да се ожени за него, за да го извади от блатото на религията. Обаче това момиче, той като е на фронта, всека нощ на молитва, опази го, Господи. И такива чудеса стават, самолета му боли и той остава жив. И накрая той се запитва и самите колеги го питат, даже му казват. Абе, теб Господ те пази, бе, не може толкова пъти. Натупчен е целия му самолет и той каца, вика, инженерите долу, като ме посрещат, нали, техници, инженери, невъзможно е в това състояние да кацнеш. Невъзможно е. И накрая той се предава и казва, започва да се моли там, Бог му се открива и после пита жена си, Таня, абе това и това се случва с мен, бе. Какво става, бе, всички там леци си чуват. 5-6 пъти трябваше ме свалят до сега. А един ден над Афганистан, вика, нема облаци, нема мъгла, нема облаци. И го плащат с един хеликоптер по някаква задача и изведнъж вика, пред мен мъгла, облаци, не може да се лети.
Той се обажда там на командирите, вика, връщай се обратно, връщай се обратно и се оказа, че точно на това место е имало такива, то, нали, пише ги какви са зенитни ракети. Не беше възможно да мине от там, без да ме унищожат. И Бог допусна облаци там, за да ме накара да се върне. И тогава се е предал и сега държи Библията, вика, хода и проповядвам и цяла Русия Словото Божие. И им казвам, жив е Господ, реален е, има го. Така ли е да се моли за всички наши войници, леци? Чуваш ли ме, Цветелина? Не бой се, ние се молиме Бог да благослави леците и да ги пази, те тъй страх да се качат на самолет. Не бой се. Непрекъснато защита има от Господа и един свети, аз го казах един път, 12-13 век, каза, че защитата от Господа е изглежда ненужна, когато я имаме. Когато е. Така сме свикнали, че, а пък казваме престанно благодарят, молете се да престанно благодарят. Господи, да учим опази. Гледах един диск за Рикардо, който е бил 8 часа в небето, нали нещо е ставало в него. И значи показва там съживление в Чили, ама това е съживление. Хората плачат, величат сълзите им, всичко плаче, реве, милост Господи. Но си спомних, аз си спомних, че като бех в Чили, детските градини, учителките са монахини. Учат детските градини децата да вярват в Бога. Още от мъничките. И си спомням, като ги върви монахината напред и по нея се наловили деца, цяла редица, нали? Едното се панало за нея, за растото, другото, за другото, за другото и цяла редици деца. Ама още от мънички учат вероучение и така. То всеки предмет е вероучение, ако преподава правилния човек. Всеки, какъвто и да е предмета, може да бъде вероучение. Щом, нали, ами може човека да бъде, вярва в ама може, ако са вярващи учителите и география, и история, може по география да говори, по история, колко много неща могат да се казват за християнството. Така че всеки учител от тях зависи. Ами добре, кажете една песен. Трябва да си носим и престарки. Понеже за деца говорихме, кой направил е цветята. Да. Една хубава, така, лето наше дечи се пее. 630. Айде да видим, може някакво да искате се мори. Ало. Кой се обади? Ама не говорихме вчера по телефона. Ами сега ще се молим за вас. Аз съм на събрание в момента и не може да се. Имаме молитвено събрание в момента и това ще бъде до 8. Ами е... Ами може би на... Не, към 20 и кой там? 20 и първия, ако не се лъжа, е на тези. Те имат два варианта. Само че... Само че няма как да не пусим да се държи. Да, обладете ми си, добре. Добре, благодаря, малко. Лека вечер. Това е една жена, която има проблеми някакви... Полипи в коремната област. Коремната? Да, и ще правят операция утре. Това са едни образования, такива, които казват им... Те им казват, че не са опасни, но има не се знаят. Да, така казват. Обаче, като почнат да ги оперират, аз имах един колега в Богословството... И после става... Да. Който навсякъде между органите израстваха подобни неща на хората и казват му, абе, то е като кардиолог това и е
като карфиол, в смисъл нещо расте, да, нещо расте, обаче те го махат да ни притискам от другите органи и то почва повече да расте. После по-бързо. Ами вися и сестра Васка за нейната Радка, се казва сестра, и щехме да ходим да се молим, те са ходили и с не знам кой там на Ралица. Той мъж ли, приятел ли, не знам кой. Иван, ако е. А е негласна, един висок. Каза. Не съм го виждал, само по име. Ходили са и си има значение да се молим директно, както може да поговориме, да се разкрият нещата. Така само една молитва. Ние се молиме. И днес се молиме пак за Радка, за помните да подканите ви. Господа и цари, тя е рак на белия дроб. Рак на белия дроб. Една жена от Сливен, се молихме за нея, беше в болница, ЖП болница. И те даваме някакви болипи, има нещо на стомаха. И се молихме за нея. И дъщеря, и понеже лекарка на страда да я оперират, като я оперираха, нали, тя казва, са открили 4 такива места, колкото вика копче за балтон и изгорено. Направо изгорено, на пепел. И лекарите се чудят. На пепел. Господ ги е изгорил. Така че е важно, ние се молим от тук, ама ами да бъде Божията воля. Да, така е, да бъде Божията воля. И ще кажем да бъде. Ама има неща, които трябва да се изпълнят. Зле ли страда някой, да бъде помазан с масло в Господно име и молитвата, която е чрез вяра, ще предигне страдалеца и ако грехове е изпълнят, ще му се простят. Ами да, това трябва да го направим. Полагайте на тези царе на болни, повярваните и те ще оздравяват. Това също трябва да го изпълним. Това, че го изпълняваме, означава, че вярваме от това, което Бог говори. Добре, кажете песента. Кой направил е цветя? Кой направил е? Добре. 6, 5, 3. Има. Да. Трябва да има. Те са оставили. Не знам дали ще е верен това тон, но кой направил е цветята, кой с русица ги бури, кой им даде миризмата, кой с краски украси, кой на птичите крилата, дал е леко да летят, кой научи ги гнездата, шумата да си струят, мавчицата кой научи да си скътвър, кой направил е цветята? А това е другата мелодия. Това е друга мелодия. Мелодията е пеят друг начин. Това понеже личиската така е. Ами нищо е, както казвам. Извинявай, че сте прекъсна. Нищо е. Не, давайте както се знае, както се знае. Кой направил е цветята? Кой може да ни говори? Ама ти да ето кой на птичките крилата дал е леко, кой на птичките крилата дал е леко, леко, леко за летя, кой научи ги незната, и че лапта ме да звучи.
Всеки ден те слава Боже с блага дума на уста. Всеки ден ти казвам Боже от сърце благодаря. Разплаква се на тия, на тия думи накрая. Просто да. Наистина го преживява. Трябва да го запиша. Да, има ли още един куплет, който е законощо, така че става два куплета. Добре. Всеки ден те слава Боже. Църкво Божие, може ли брат Петър да изпееме? Църкво Божие, трябва да има. Църкво Божие, помоли се, за среща с Бога приготви се, Той приготвил е в небе, скоро ще те призове. Моя невясто, да изморена, ще дойда скоро, бъди готова, за малко още помоли се, там ще отдъхнеш небеса. Скоро има избавление, Боже,
светила, и ден е мир, а слънче лъч небесен, разливаш бедно чудна светлина. Тогава с Бог извиква Боже мой, велик си ти, велик си ти. Тогава с Бог извиква Боже мой, велик си ти, велик си ти. Когато Словото Твое прочита, за Твоите велики чудеса, и как народа Твой си ръководил, на как вълнови любил всякога, то как възток и твитва Божи мой, велик си ти, велик си ти. Тогава възток извиква Боже мой, велик си ти, велик си ти. Кога спаси те раз любов и милост, сърца стебено си сренищета, кога повидя пак на кръста с Бог, жив е, жив е, смъртта той победи, жив е.
И сега да я запишем. Не знам. Значи още една проповед да се запише. Добре, четвърта глава, изчезнала записа. Повторението е майка на знанието. Така че. Четвърта Тимотей. Да. А Духът ясно говори, че в последните времена някои ще отстъпят от вярата, като се предават на мамливи духове и бесовски учения. Чрез лицемерието на уния, които говорят лъжа и мъджигоса на съвет, които забраняват да се встъпва в брак и съветват въздържани от ястия, що Бог е създал да ги ядят с благодарност верните уния, които са познали истината. Защото всяко творение Божие е добро и нищо не е за отхвърляне, щом се приема с благодарение. Понеже се осветява чрез Слово Божие и молитвата. Като съветваш на това братята, ще бъдеш добър служител на Исуса Христа.
хранен с думите на вярата и на доброто учение, което си последвам. От скверни бабешки басни отбягва и се упражнява и благочестие. Защото телесното упражнение за малко е полезно, а благочестието е полезно за всичко, понеже съдържа обещание за сегашния и за бъдещия живот. Тия думи са верни и достойни за всяко възприемане. Затова и се трудим и укори търпим, защото се уповахме на живия Бог, който е спасител на всички човеци и най-вече на верните. Поръчай това и получавай, никой да не презира младостта ти, но бъди образец на верните в слово, поведение, любов, дух, вяра и чистота. Докле дойда, занимавай се с четене, наставление и получаване. Не занемерявай дарбата, която е в тебе и ти бе даден чрез пророчество с възлагане ръце при ръцете на свещенството. Затова се грижи в това пребъдвай, да успехът ти да бъде явен във всичко. Внимавай на себе си и на учението, постоянство и в тия неща, защото като постъпваш тъй и себе си ще спасиш и ония, които те слушат. Амин. Така, може да седнете. А Духът явно говори, че в последно време някои ще отстъпят от вярата и ще се предадат на мъмливи духове и бесовски учения. Неделя бяхме в Александър Невски. Слава Богу, че там проповядваха точно върху тия бесовски учения, като прочетоха Второ законие, 18 глава, от 10 стих надолу. Това са бесовските учения. Гадания, врачувания, автоматично писане, разговор с мъртъвци, автоматично рисуване, гадания, врачуване, магиосничество, бяла, черна магия. Всичко това, казва Божието Слово, е мерзост и гнусота пред Господ. Бог се гнуси от такива човеци, които се занимават с тая работа. За съжаление, трябва да кажем истината, че такива човеци се подвизават по църквите, те говорят за енергии, за сили, за не знам какви неща и тия сили и енергии фактически са с отрицателен знак и натоварват мнозина човеци. Има такива билбордове и София, некои момиче е припаднало, така дали са го, че гледа някак си оплашено. И там пише всеки четвърти има такива душевни или отклонения, психични отклонения. Всеки четвърти човек има психично отклонение. Това, а това идва от тия лъжовни бесовски учения. Бесовски учения, които учат хората на лъжливи неща, учат хората и на такова поведение. Айде да го чуем, нищо ще чуем. Ало? Кой? Кажи, Росен. Не можеш, защото съм на амвона. Ще се обадиш по-късно. Айде да изключим тук. За да нема. Но има и много модерни учения сега от така нареченото ново богословие. Новото богословие, което идва главно от Запад, нали, не признава наказанията, не признава, че има ад и се проповядва, че как може в 21 век това културно човечество да вярва, че ще има ад. И в това отношение
Ние сме най-жени срещу мюсулманите, но те в много отношения, макар да не знаят пълната истина, държат много от истините на Божието Слово. И затова искам да ви кажа, че мюсулманите вярват, че има ад, а много християни не вярват, че има ад. А мюсулманите всички вярват, че има ад. Има рай, има и ад. Рай ме представа не е такъв какъвто е, защото той е духовен, нали? Но те си идват, че е материал. Мюсулманите вярват, че има, ще дойде Иса Месхи, за да съди живи и мъртви. И ще има възкресение. Много християни, дори свещеници, не вярват, че ще има възкресение. Моята сестра има една приятелка и нейната приятелка имаше син, който се отдава в язовира. И тя пита свещеника, отче, има ли някаква надежда? А той каза, вие сте културна жена, как може да си въобразявате, че има някаква надежда? В Дървеница преди имаше един отец Петър, дали той може и покоен да е вече, и там певеца казва, ами този човек не вярва, вика възкресението. Ми питай го дали вярва. И той го попитал, брат, той го попитал и това, стои лебе, ти си културен човек, бе, как можеш да вярваш, вика възкресение. Какво казва апостол Петър по този, Павел по този въпрос? Ако не вярвате във възкресението на мъртвите, празна е вашата вяра. Това се отнася за всякакви православни, католици, протестанти и човек, който не вярва във възкресението. И аз съм, нали, имах брат Христо ме попита, поне един път си сънувал, че си в ада. Да, сънувах, че съм в ада и там в едно огромно помещение, огромно, каквито са тия панаирните палати, са натъпкани християни. И това, който ме води, ми казва, тук са натъпкани християни. Защото не са повярвали във възкресението на мъртвите. А питайте един мюсюлманин дали не вярва във възкресението на мъртвите. Какво става? Къде отивам? Ето ги бесовските учения, които отклоняват хората, отклоняват ги и говорят за извънземни и сега по вестниците е пълно, че този ден сестра ми даде трета възраст. Последните открития на учените за Марс и за Луната. На Марс имало машини, на Марс имало живот, на Марс имало живели там под земята и сигурно Адам и Ева са марцианци и са ги докарали от там. Ето бесовско учение. Това е лъжа. Много хора говореха, че и Дънов проповядваше, че на Луната има живот. Нали отидаха на Луната? Какво става? Нищо. Прах и пепел. Ще има най-различни такива учения. Затова ние трябва да бъдем будни и трезвени. Будни и трезвени, да не се отклоняваме от Божието Слово. Не може да има нещо друго, освен това, което Бог е казал. Бог сътвори небето, земята, Бог сътвори цветята. Ние пяхме тая песна от Иван Вазов. Чудесна песен. Бог е сътворил всичко, всичко, което съществува. Във всеко, погледнете във всеко растение, във всеки плод. Всичко е закодирано. Нали, това семенце, което посееш, ражда си такова дърво, ражда си такова цвете, точно такова цвете се ражда. Във всеко нещо има мъдрост и има нещо, което показва за Божията премъдрост. И ние не трябва да слушаме такива учения, бесовски учения, хората някои ще отстъпат, много отстъпиха. Много хора са отстъпили и слушат разни врачки, разни гадатели, разни екстрасенси. Екстрасенси също, те сега се представят, понеже народа разбра, че екстрасенсите са фалшиви, вече казват, че не са екстрасенси, а са природолечители. Природолечители с енергии и с други неща. И така, бягайте от тия бесовски учения. Те ще навлезнат по църквите, те ще изопачават писанията. Те ще кажат, че това не е важно, че това не е важно. Нали, това учение, за което ние в събота имахме Господна вечера и
Аз се радвам, че брат Поличев каза това, което е истината, защото другите евангелисти пастири не го признават. Те казват това са символи. Хляба е символ, виното е символ, но Исус казва, че е Неговото тяло и Неговата кръв. На кого вярваме? На човеците, на модерните, модернисти, пастири, които казват това е символ, това е една хапка хляб, обикновен хляб, това е една глътка вино, или вярваме на това, което Исус казва. Ето го едно лъжно учение. И не е само това. И ние трябва да сме будни и да внимаваме, защото който го взима като хляб, все едно си яде хляб. Който го взима като символ, яде символ. Но аз го взимам като кръв Христова и като тяло Христово. И ние сме свидетели на една сестра Юлия, тя от едно село там, Плевенско, която ми се обажда, тя искала да свидетелства, ама не съм я видел, и тя казва, когато вземах от причастието и се молих и каза, Господи, приемам го като Твоя кръв и тая кръв сега да мине, да влезне в моята кръв и да мине по всички артерии, вени и капиляри и да премахне всички болести. И вика съм, не можех да хода и Господ ме изцели. Повярвала е, то е въпрос на вяра. И той, който го вземе като кръв, взима кръв. Исус казва, вземете, това е моята кръв. Пастирите казва, не е кръв. Кого да вярва? И сега това Рикардо е имал видение чилиеца. Има ли видение, че това е станало след грабването на църквата, но и това ще дойде времето, когато ще дойде Антихрист, но когато граба църквата, маса пастири са останали. И Господ казва, защото проповядваха лъжливи учения. Ето Духът говори, лъжливи учения. Затова се вслушвайте какво и аз говоря, ако сгреша нещо ми правете забележки. Нали, правете ми забележки, че тук не е така. Словото Божие говори по-различно. По-различно. Хората ще слушат. Защо? Защото това ще им харесва. Ще им гади слуха. Ние им говорим на хората, че трябва да се променят, трябва да се покаят. А лъжи учителите им казват, не се притеснявай, Господ те обича. Какво е да правиш, Той те обича? Ама Бог е свят. Бог е свят. Ето, да ми се сърнат там във Барнати от Рема. Ще танцувам пред престола на Бога. Как ще танцуваш пред престола на Бога, когато тук пише апостол Павел и Стария Завет и пророците казват, Бог живее в непристъпна светлина, ще изгориш като клечка кибрид. Но те си въобразяват, че както тук се кълчат, така ще танцуват и пред Бога в небето. А ангелите и херовините не смеят да пристъпат пред Бога, тя ще танцува пред Бога и ще се кълчи пред Бога. Нема да стане. Това е лъжливо учение. Нема страха от Бога, който е начало на всяка мъдрост, но не такъв страх да се паникьосваш, но благоговение пред Него. Е загубен. Няма го. Бог се произнася понякога на празно, без да знае какво говорим. Така Бог е ли, че Бог така ми каза, Бог така ми. Никой не ти е казал. А твоето си въображение си въобразява, че Бог ти е казал. Затова, когато и пророци имат дарби да внимават какво говорят. Апостолът казва, ако някой види видение, да каже, виждам това видение, а другите да разсъждават. Ако някой сънува сън, да го разкаже, съня да разкаже пред църквата, другите да разсъждават. Защото има видения, които не са от Бога. Има сънища, които не са от Бога. И аз съм ви разказвал примери, когато нали са се явявали такива пророци, при мене и аз съм изпитвал нещата и съм разбрал, че не ги ръководи Божия дух. Ръководи ги друг дух. Бесовски дух. Имаше един свещеник Христо от Ботонец. Цяла София се извърви при него. И един ден ме покани един там човек, детето му болно, той работеше в телевизията. И аз отидох от тях. И след малко пристига отец Христо.
И неговата жена по пътя казва: брат Петре, искаш ли да разбереш какво Бог мисли за тебе? О, с най-големо удоволствие. Тогава си подай дясната ръка. И аз си подадах дясната ръка на отец Христо пред масата. Но се помоли, Господи, ако духа, който е в него, не е Святия Дух, да млъкне и да не може да каже нищо. И стои ми, така и се държи ми. И стои ми, и държи ми, хората са събрали там, чакат да видят какво ще стане. И по бъдията казва: айде бе, Христо, какво става? За Петър Велев не мога да кажа една дума. Защо? И защото се е помолил. Разбирате ли, че в него има дух? Дух, който знае, че аз съм се помолил. Ама това не е Христовия дух. Това е друг дух. Откъде? И след това, като седнахме около масата, тя се обърна към мен и каза: брат Петре, ти знаеш ли, че мой мъж в минали си живот е бил цар на България? А, викам, не знам. И викам, сигурно и ти си била принцеса. Ми да. Нека ме чуят. Дановисти. Той е бил дановист, макар че е свещеник. И какво разнася? Друго учение. А цяла София се извържи там при него. Да им гадае, да им, нали, разказва. В 50-та църква имаше един пророк, който пророкуваше. И когато си събереме църквата, той казва: Христо, така говори Господ за тебе. Това виждам добро в тебе. Това, това, това. Но в тебе виждам това, което не одобрявам. Така говори Господ. Така говори. Обикаля цялата църква. И аз съм добротата и се помоля. Господи, ако духа, ако е Святия Дух в него, говори, слугата ти слуша. Но ако не е Святия Дух, а говори друг дух, не от себе си, друг дух, бронирай ме, нищо да не мога да кажеш за мен. Стигна до мен и вика: стоя, стоя, вика, за брат Петю нищо не мога да кажа. Обаче виждам видение. Той е, вика, брониран като танк. Има ли дух в него? Има, ама е лъжлив. Обаче лъжлив дух. Разбирате ли? Ето това е в църквите. Това са пророците. Идва при мен друг пророк и ми казва: теб Господ ще те унищожи като бранха, защото не слушаш пророците. Защо ще ме унищожиш? Защото ние се молиме. И аз съм дигнал ръце нагоре и той вижда видение, че в лявата ми ръка се влива един сноп лъчи от небето. И аз усещам в лявата ми ръка, че влиза сила. И той казва: ето той вижда видение. И следващия дник казва: така говори Господ. А не говори Господ, а говори трудно. Господ ти заповядва да полагаш ръце само с лявата ръка. В този момент, когато аз съм си дигнал ръцете, силата премина в дясната ръка. И аз пристъпих и почнах с дясната ръка и той се ядосия: Бог ще те унищожи теб като бранхо, защото не слушаш пророци. След около един месец той отиде в Ливия на работа и го докараха починал. И се радва. Ама огъне, внимавайте, брати и сестри, пророци и така нататък. Ето ги идват такива фалшиви учители. Имаше още един такъв учител, който, аз знам два случая, аз съм свидетел на това. Брат, един брат Георги, в младост живееше след нас от Божия църква, се разболя и започна да отслабва. Отслабва, отслабва, отслабва. Ние се събрахме там на молитва. Той е пророк, беше на много голяма почет в Божия църква. Ама много голяма в цяла България. Канеха го по Испания и по други и ходеше да пророкува. И се молиме за брат Георги, Бог да го изцери. И пророкът казва: ако ти, брат Георги, потърсиш лекар, ще умреш. Ако не потърсиш лекар, нали, Бог ще те изцери.
А аз в същото време чувам за него. Лъже. Той е изневерил на жена си. И го води лъжлив дух. И той обаче, този дух, него знае, че нещо ми е казано. И се обръща към мен и казва: брат Петре, на тебе нещо се даде за мен. Викам: даде си. Ама да излезем вънка да ти го кажа. Не, тук ще го кажеш. Пред хората ще го кажеш. И аз му казвам, и те като гръхнаха срещу мене, щеха да ме набият. Ти чуваш ли се какво говори, бе? Той е най-големия пророк в България. Какви глупости говори? Той каза така: вярно е. Изневерих на жена си, една мръсница ме съблазни. Е ти, защото съблазни. Обаче брат Георги и цялата църква повярваха, че той не трябва да потърси лекар. И след няколко дни брат Георги почина от спука на апандисит. Ако беше потърсил лекар, какво щеше? Е, може ли да отговаря той за него? Ами трябва да отговаря. И след това за едно дете беше казал същите глупости. Вече не. Но казвам ви, ето те са в църквата, Божия църква, 50-та църква, други църкви, православна църква. Навсекъде фалшиви пророци. Затова внимавайте с тия пророчен. И затова казва апостола: ако имаш видение, кажи го. Виждам това, виждам това. Ако не е ясно, по-добре не го казвай. Но по-добре Господ, когато почне да дава видение, тая дарба трябва да се усъвършенства. Тя не може отведнага. Ако вярваш на тия неща и ги вярваш, Бог ще почне да те ръководи. Но нема да говориш преди да... А нали, защото особено милите ми сестри, идвам видение, еди какво си, и почват сега да получават. Това означава това. Нема ти да говориш какво означава. Бог да даде на другите мъдрост да кажат какво. Ето такива неща стават по църквите и затова мен не ме обичат и казват: оня консерватора, там във Варна се казали. Не го слушайте, Петър Велев, той е консерватор. Той държи на старото учение. Нема старо учение, има едно учение. Нема младо, разберете, младо евангелие не. Младо евангелие, запомнете го. Това са лъжливи учители, които има. Сега Бог е дал ново учение, ново. Нема, не е дал нищо. Това, което го е дал, тук пише. Ако се появи между теб пророк и говори и пророкува, и ако в неговото слово няма това слово, нещо от това писаното слово, не му вярвай. Не му вярвай. Той ще говори за сили, за енергии, за не знам какво ще говори. Също така истината е, че по църквите има магиосници. Ето аз сега ходих във Варна. Слава на Бога, че той човек добри, ще се молим за него. Той каза: аз съм бивш магиосник. Аз се занимавам с магиосничество. Аз съм в църквата, 50-та църква. Но в същото време се занимава с магиосничество. Но след като умира сина му, след като дъщеря му се разболява от рак, той има един син и една дъщеря, и тогава вика: такъв съм. И се изповяда. Отначало имаше малко съпротива. Той да каже, викам: казвай сега какво си вършил, това съм вършил. Детето му, дъщеря му, болно от рак, ще се молим. Мила душичка, но и това искам да знаете, че и тя започна с лозунги от Библия. Исусови тирани, аз съм вицерел. Той праща словото и с това вицерел. Той, викам, няма да стане си. Защо? Защото не си се покаял. Това нещо се отказва за хора, които са се покаяли и живеят такова живот. И там го пише, нали? Взима се едната част само, а другата. Апостол Петър пише в второто, ако не се лъжа послание. Ако живеем по дух, а не по плът, тогава кръвта на сина му Исуса Христа ни очиства от всеки грах и в неговите рани сме изцерени. Ама ако живеем по плът, това нещо не действа. Ама как така? Ами те така не действа. Не действа, защото живееш в грах. Трябва да се покаеш. Трябва да се покаеш. Това, което си вършил, казва: който е крал, да спре да краде. Който е лъгал, да спре да лъже.
Който е блудствал, предумодействал. Да спре да блудства и да предумоди. И тогава кръвта на сина му ще ви очисти. Иначе няма да ви очисти. Ние виждаме как се умират хората. Защото не искат да се покаят. И вие видяхте какво стана с тая сестра на Бачокир. Дето идваше всеки ден с патерица. Идва с патерица, седа там, идва с патерица, седа там. И аз се видях, че има вяра в нея, слезнах долу и викам, едно нещо само искам да ти. Изневерила си ли? Изневерила си. И така, и тя веднага каза, болките изчезнаха. Ставай! Стана, марширувай! Но тя вместо да марширува, почна да тича там и да скача във въздух. Брат Христо е служил патерица там до Авона, който иска да ги види. Кога? Когато си призна греха. Когато разбра, че ако живее по плът, колко и да се молим, колко и да повтаря кръвта на Исус ме очиства, няма да стане. Тя трябва да спре. Да спре до тук. Правил съм го, покаял съм, до тук съм. И тогава се изпълнява, което е казал това Слово Божие на няколко пъти. Апостол Йоан пише, апостол Яков пише, ако някой каже, че няма грях, мами себе си и прави Бога лъжец. Защо? Защото Бог каза, всички се грешиха до един. Няма праведен един, всички се грешиха, цар Давид каза, само ти, Господи, си праведен и православната църква пеят. Само ти, Господи Исусе, си праведен. Нали това има едно там, славение. Всички сме се грешили. И какво трябва да направим, казва апостол Йоан. Но, ако изповядаме греховете си, той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправа. Ако ги изповядаме и остави. И цар Давид казва, който остави греховете си, ще бъде помилен. А който крие престъпленията си, няма да има никакъв успех. Това е пътя на изцеление. Изповядаме и ги оставим. Много е трудно за някой. Ама като е трудно, казва, братя, бързан съм, бързан съм. Моля ми се, помогнете ми да бъда развързан и освободен. И тогава Господ помага, човек е освободен. Ето аз съм свидетел, нали, на хора, хомосексуалисти, които са вързани. И Бог ги изцелил, жениха се, имат деца. Освободи ги от това демон. Макар, че медицината казва, това не е възможно. Аз съм видел случаите си, че е възможно. От Лондон се обади един българин, директор на такива верига, търговска верига, вика, такъв съм. Не мога да си намеря място. Молихме се по телефона, отрече се, обеща, отричам се, не го искам в името ми, се осърва, там е един сън. И от тогава вика, свободен съм, брат Петре, нямам проблем. И така е с всеки друг такава порок, с сексуален демон, с кражба, с наркотици, с каквото и да е. Трябва да го признае. Иначе загива. Иначе ние си се молим за хората, които живеят в град, изневеряват на мъжете си, изневеряват на жените си, идва цялата една, ние се молим и няма резултата. Ами няма да има. Няма да има. А вие знаете какво е сега, на къде върви света, в Европейския съюз се предлага родството да не е пречка за блудство и за преродяване. Баща да спи с дъщерята и майката с сина. И това се рекламира сега. Какво е това? Бесовско учение. Ето го, това го казвам. Бесовско учение. Така гносотия или с сестра и брат и няма проблем. Няма проблеми. Към това идват и брат Кръстю беше в Германия и това ги учат в Германия в първи клас. Учениците да ги учат какво е секс. В първи клас детето да го учат какво е секс. И той се дигна от Германия и превирам, че от децата ми ще погина. Ама ще дойде и тук. То натам върви. Дай Боже църквата да се състъпи. Нещо чувам, че българският патриарх се изказал по този въпрос, ама и пастирите трябва да дигнат и католически, и православни, и всички да дигнат и да кажат какво е това бе, да карват тук България под проклетия. Това е задачата на николаитите.
Мразя, казва Господ, делата на николаитите, да влезне греха вътре в църквата, за да може, нали, църквата да бъде съсипана и разрушена. Господ да ни опази от тия фалшиви учения и тия фалшиви учители, много са, не може да ги изброиме, най-различни фалшиви учения. Кики, тия пък Рикардо казва, в Чили има едно дявол, че казва, което извънземно се казва Уго. И той видял видение, че това Уго е сатана, демон. И той казва, аз ще поразя много деца, ще откарам много чилийски деца в ада. Защото те призовават това извънземно човече. Извънземно човече. А в България как беше? Кики. Нали? И тая жена Даниела, която призоваваше Кики, майка се обади по телефона и казва, къде сте сега, журналисти? Дъщеря ми не е добре психически. Защо не дойдете да ми помогнете? Кой ще ми помогне? Слушам по радиото едно предаване. Един професор, каза, аз съм професор, психолог, психоаналитик, не знам какъв. Не се бойте, госпожа. Чичи е един добър домашен дух. Сменете квартирата, вика, и детето ти ще се оправи. Тя казва, сменявахме я, сменявахме градовете, ходихме и в Америка и той я следва навсекъде. Какъв е той? Демон, който ще вкара Даниела в ада. Тя вече сигурно е жена на 30 години. А обаче това Кики се учиха децата и цяла България да го викат. Ето го бесовско учение. Кики, сега ни се сърдат. Как смее да говориш ти за един пелин там, когато, нали, им казахме да изфърлят един пелин от къща си. Ами един пелин кого препоръчва? Дяволчето Фил. И децата призовават дяволчето Фил. И какво става с тези деца? И задача на Лукавия да вкара децата в ада. И затова Рикардо призовава чилийците, молете за децата на Чили. Ние път трябва да се молим за децата на България. Молете се за децата на България. Молете се. За съжаление, погледнете учебниците на 8 или 9 клас. Гръцка митология, арменска митология, а циганска митология и накрая библейска митология. Да сравнат Библията с тия бесовски учения. Библейска митология. Господ да ги смъвре тия учители, тия писатели, които правят тия. И да ни опази от тия бесовски изразни. Ето, в последните времена някои ще отстъпят от верата, като се предават на мамливи духове и бесовски учения. Това означава, че сме последно време. Един от белезите за последно време е отстъплението и апостол Павел го пише в Солунците. Няма да дойде антихриста, докато не дойде отстъплението. И това отстъпление идва. Другия белег е войни, омраза между роднини, между близки. Исус го казва. Деца ще възстанат срещу родители и ще ги убият. Вие знаете, че България убиха преди години вече едно момче, едно момиче убиха родителите. Убиха родителите. Ще възстанат. Това са белези за последното време. Ще чуете за войни. Има ли ги? Има ги. Преселения на народи, ето сега почват араби, тук идват в тия от едни, на други преселват се, бъркоти, други учения. И всички тия белези говорят за идването на Господ и в какво казва апостол Петър, каква чистота трябва да бъдем, за да може да устоиме. И тия, които се водят от тия мъмливи духове и ги нарича лицемери, които говорят лъжа, защото имат жигоса на съвест.
Те са извършили същите престъпления и грехове и почват да хитруват и да се правят на много. Също това забраната, тук слушах по благовестие, слушайте благовестие в неделя от 8 часа и там говореха, че много хора сега има такива, такова течение, зилоти в православната църква, които искат всички миряни да станат като монаси. Ма Господ не иска това. Господ не иска. Ние предупреждаваме, не може един миньор или един купач или един хамалин да яде само марули и да мине на този пост, който са постили или постат в момента някой монас. Защото те са там на молитва. Не копат, не работят, те някои работят такава работа. Обаче то им е и дадено да имат то, да могат да издържат на този пост. Или един директор, или един министър, който има толкова задачи и ще бъде в пост в тия дни. Трябва да ви кажа, че като бях в Египет, най-много катастрофи ставаха по време на техния там рамазалник. И Ливия. Моля? И Ливия също. Също е най-много катастрофи. Защото всички са в пост. И са като замаяни и замотани. И маса катастрофи. Бързо вечерта да се приберат. Да се приберат, да се не едат. Защото и... така те едат само един път през нощта. Докато. Не може да ги сконцентрира. Не трябва да пият вода, брат Петър. Не имат право да пият вода. Не имат право. Е, това е също такова учение. Чуйте какво казва апостол Павел. Въздържане от дясния, които Бог е сътворил, за да ги едат верните с благодарност. С благодарение. А те създават такива учения. Това няма да е шаруват, не пипай, не вкусвай. Който може, който е монах, който Бог му е дал, да пости. Аз съм свидетел на маса младежи, 50-та църква се разборяха от бъбреча недостатъчно, след като постиха по 20 дена и искаха да им даде Господ дар на изцеление. Няма да им даде. Те по този начин искат да заставят Бога. Ето аз ще поста 20 дена и ти си задължен. Няма да им даде. Защо? Защото е писано вече. Святия Дух е казал. Божия Дух разпределя дарбите както на Него е угодно. Не на тебе както угодно. Дай ми пророческа дарба. Е, и във Варна бех с един младеж, не срещнахме се там, той е изцелен от рак, слава Богу. Но след като е изцелен, той се моли, Господи, дай ми дарба на изцеление. Викам, дарбата принадлежи на Святия Дух. Не може на тебе да предлага, ти да станеш лекар. Нали? И ти не си дава сметка с какви зверове, казва апостол Павел, съм се срещнал в Ефес, с каква съпротива има, когато се моли за хора, които не искат да повярват и се обладали от бесове или от тумори, от раци и така нататък. Не, защо някои младежи искат? Защото искат да се прославят. Ама Господ няма да си даде славата на човека. Ама вижте сега, като кажат така, Бенихим и хората падат. И какво от това? Какво като падат? Така ли падаха хората? Така ли правиха? Ели, също това не е Христово учение. Наредат се в кръг, лягат, събират си краката там, фащат се за ръце и почват да се смеят и да се краят. Свещен смях. Има ли такова нещо в Евангелие? Така ли легнаха апостолите на земя, ай, паша, се крекат и святите жени? Така ли? Но това е бесовско учение. И се сърди там, Андрей. Нема да говориш. Говоря, защото пострада Марта, пострада, как се казваш това момиче, тя беше учителка. И аз знаех. Пенсионираха я сега като болно чизофрения. Здраво, право момиче, забравих как се казва, за смъртта ходиха на тази църква. И аз съм ходил. Фанаха я тия демони, тодоха дома у нас. Ти не приемаш, обаче искаш и ние да се помолиме за тебе, вика, да видиш, че ще паднеш и ще се смееш, се крекаш. Айде, вика, помолете се. Едната от тук, едната от тук се моля. И аз усещам, че по краката ми полазва студени тръпки.
А аз съм виждал Сатана е така на един месец, когато той застана пред мене. Същото усеща. Същото усещане в краката. И хората падат и те си мислят, че това е от Бога. Същото усещане. Стоп! И аз казах, Сатана, напусти краката ми. Вън! И те двете, ти похоли Святия Дух. Святия Дух ми похоли. И Марта не мога да се прави днес. Утре влиза в болно. Слави. Момичето се казва Слави. Учител. Свестно момиче. Добро момиче. И сега гледам оплашено, виждаха в тролея един път. Какво бе Слави ми? Пенсионерка съм, оболен. Шизофрения. Здраво, право, момиче отиде там да легат и да се крекат. Защо ще това не може да разсъждавате. Представете ли си в Александър Невски, клира там се събере, едни светия синод по Александър Невски, налегнат и почва се крека. Ма това е Христово учение. Ти не разбираш свещения смях. Ама свещен смях пише на едно место. Устата ни беха пълни със смях. Кога? Когато Господ ми изведе от Вавилон, тогава се радвахте и сте свободни. И Бог ми пълни със смях, ама не такъв. Това не е Христовия смях. Аз съм свидетел, Петко се казва, че той е човек. Прибира се вкъщи и почва да се смее. Той е бъженак на мой първи брат. Почва да се смее, не може да се спре и умира. И Петко умре. Ето казвам, Петко умре така от смях. Както се смееш, така си умре. Е това от Бога ли? Това е от Бога, но това не се разпространява, за това не се говори. За това не се говори, защото, нали, искаш да кажеш. Да, това е Бог. Господ нищо не дава безцелно и... Безсмислено, безцелно, така. Да се крехаме и да падаме. Никога. Защо? Затова внимавайте с тия учения, защото те идват Божието им. А Исус казва, мнозина ще дойдат в Моето име, не казва в чуждо име, в Моето име ще съблазат мнозина, дори ако е възможно и избраните. И това са хора, които са с жигосана съвест. Още трябва да бъдем богати, всички християни трябва да бъдат милионери, да бъдем богати. Не е вярно това. Защо? Защото Исус казва друго нещо. Между вас, християните, винаги ще има сиромаси. На уния американци да вярваме на Исус Христос. Между вас ще има сиромаси. Това го казва Исус. Защо? За да не изпита. Какво ще бъде отношението ни към тия сиромаси? А има човеци, има някакъв Андрей Руснак, на който Бог му е заповядал. Бил е богат човек, благочестив, родители богати. Бог му е казал, понеже много ме обичаш, искам от утре да станеш просто. Напускаш богатството, оставаш богатството и ставаш бедняк. Последният бедняк. И историята е дълга, нали? Там дори майка му не го познава. И Бог му казва. И ето, той е беден човек, не желая нищо да има, за да може да изпита другите човеки какво ще бъде отношението и към него, когато той няма да им се разсърди. Кажи, брат Христо, ти искаш нещо. Да. Някъде пише, че да не се предаваме на високи неща, да живеем скромно, някъде го пише. Като имате облеклото и храната, благодарете на Бога. Като имате... А ще има богати хора и има ловина. Нали? Йосиф от Ариматея е бил богат човек. Нали? Жените около Господ Исус Христос помагаха си имота си около Господа, жените. Да. И аз си мислях, той бос ли е бил, защото в филмите го дава бос, ама дали имал сандали, какво не е? Много е сандали, нали? Ти си изпомнят, че си изпомнят. Тя си казва за сандали. Да, да. Не съм достоен, значи е имал. Времето на обувките, значи е имал. Обикаляше Юдей, Галилея и изцеляваше... И изцеляваше всяка болест и всяка немощ. И освобождаваше насилното дявол. Те сега на този хубав. Мехотерапията прилага от лекарите в момента. И то за дечица дори. Кое? Той се сети нещо. Официално го обявяха по телевизията.
Коя терапия? Смъртна терапия. Ами също така, това тия лекарства, хомеопатията, медицината ги предлага. Има си цели клиники, които произвеждат и кажи. Знаете, точно по повод на терапията, понеже знам една билка и латинското и наименование. Магиосниците са стигнали до такова коварство да си именуват техните препарати, тия хомеопатични, с латински, в случая конкретно става дума за една билка, с името на тая билка. И като се отиде в аптеката и човека поиска тая билка, му бутат хомеопатичното лекарство. Чувате? Измамата каква е? Измама. И на мен ми казват мои познати, които имат отношение към вярата и сме говорили, за тая книжка също сме говорили, може и да съм им я дал. И виката ми това, това е хомеопатично лекарство, лекуват ни децата с такова. Как може? Защото аз го казвам, че го търся и знам, че това растение е плавун. Това е растението плавун. Ликоподиум главатум е латинското наименование. Не расте в България. В България има един плавун, който е селаго, ликоподиум селаго. Той е разновидност. А този на север расте. И го внасят от там. И като ме чуят, че го търся и вика там, а то е хомеопатично. Как хомеопатично? Аз не мога да повярвам, защото знам, че... Това е билка. Това е билка. А от друга страна хомеопатията провъзгласяваше принцип, нали, че взимат нещо, което много маничко. Да, което уврежда и на принципа уж на провокацията, каквато е ваксината. Като ваксината, да. Да стимулира организма сам да се справи с заболяването, като реагира на този тип провокация. И в следващия момент не били взели извлек. И виждам и още извлеци от други неща, от гъшидро, от разни други билки. И започвам да си мисля, че коварството е влязло вече в нов етап. Конкретно за тая билка бях изумен как така полезно растение, което се използва за лечение, те си именуват и в аптеките ги приемат тия неща. Приемат ги. И ти дават това, дето. Гахин, отровата в чая. Дето знаем, брат, дето. Знам. Добре, по-натам. И така, храната не се плашите, че ще ядете това или онова, че ще ядете месо и ще ядете неща, които на монасите е забранено или на мюсюлманите е забранено по време на Рамазан, а яще, като се молите, Господ да освети храната. Но трябва да си кажем, че не го правим. Дома го правим, ама ако отидем на ресторант, кой се моли за храната? По-редко. Моля? По-редко моли случай, но тогава ще... Добре, ама все пак некъде може да седнете, да едете, може да сте командировка, но и трябва да едеш някъде в гостилница. Къде? Какво правят мюсюлманите? Веднага да стават на молитва. Молят. А ние? Срамни. На ум казвам, че се помолим. На ум се молим, брат. На ум, ама наведете глава поне. Сега, пътувам с... Като съм пътувал с самолети, нали, ми дават кафе там, нещо. И гледам мюсюлмани, или будисти, веднага да стават на молите. Българите християни, ще говорим християни, пиеме си кафето, пиеме си там. Това, което са ни дали сокове и така нататък, къде за всеко нещо се молят, а ли го укоряват. И ми се обаждат, ей, нема да даваш пример с мюсюлмани, нема да даваш. Защо да не давам? Това, което в тех е добро, ще го вземем и ние. Ама те направо на улицата се молят. Ами не ги интересува. За тех е важно Господ да ги, Аллах, да види, че се молят.
Разбира се, не казвам, че тяхната вяра е по-права от нашата. Истината е тука, в Исус, че е Син Божий. И няма друго име дадено на човеците, чрез което можем да се спасим, освен Исус от Назарет. Това е истина. Но Господ ще ни каже, ето, видях ли ги тъй, те не са в истината, виж какво правят. А вие какво правите? А ние какво правим? Срамуваме се. Срамуваме се да кажем, че сме християни. И така за храната. От скверни и бабешки басни отдагвай и се упражнявай благочестие. Какви са тия скверни и бабешки басни? Те разказват разни истории, които нямат нищо общо с истината. Събират се, макар и християни. Нали, казвам ви един пример. Събрали се там пред Александър Невски на времето, едни жени, стари жени, ела брат Петре да чуеш тук нещо. Но викам, кажете, сега се нах до тех, нашите вика, прочетах в една книга, че Сатана, вика, се направил на риба. Обаче Свети си Слав хвърлил една въдица, закачил дявол и го изкарал на брега и като вземал едно дърво и като му хвърлил един бой, ма викам, това е лъжа весето. Ама ти не вярваш. Ама не може да бъде, Сатана е дух, не може да бъде бит състояние. И той не е толкова глупав да се закачи на въдицата, не еди кой си. Това са бабички приказки. Те им харесват тия приказки. Нали? Много им. Това като пример ви го давам. Нали? Ама има такива подобни приказки. Сега в Богров масово се говори, Богров един камък расте. Вие вярвате ли, че камък расте? Ма нема да расте, бе, там сигурно земята се слега и вие мерите от земята камъка нагоре и порасъл един сантиметр. Еми нашия блок се слега надолу. Вовче купил до околовръстното, има, до околовръстното има да. Едно манастирче от известно време и там разказват подобни... Че един камък расте. Еми камъка расте, защото земята се слега надолу. Камъка расте, ма не може камъка да расте ли сестро. Ти не вярваш. Вярвам, ама не може гранит камък да вземе да расте и да стане колона. Нали? Дори да стане, каква полза имате от това? Каква полза от растението на камъка? Хората хаят ли си, като виждат, че камъка расте нагоре? Дори да расте, може ли лукавия да направи такова чудо? Една скала да я дигне и да изправи нагоре. Може един светия казва с малкия си пърс, може да подигне земята. Дел. Такава сила има, такава е седи камък. Ама такива, както каза брат, това са безцелнични. Без никаква цел. Целта е ау! Както антихриста ще ни удивлява с някакви чудни явления, но ненужни. Не нужни, това не е нужно за вярата ни. За едно изцерение, да, съгласен съм, Господ изцерява. За промяна на един безбожник да стане християнин, това е чудо. Нали това е чудо? Да бъде освободен алкохолика, наркомана от порока, това е чудо. От такива чудеса поместил се камъка или нещо се поместило и станало. Да, чудеса се върши, Бог чудеса и сега. Затова трябва да внимаваме къде отивам. И затова така съветвай людите, вика, и тогава ще бъдеш добър служител. Защото упражняването в пост и молитва е добре, но е за малко време полезно. Докато благочестието е полезно за всичко. Понеже съдържа обещане за сегашния и за бъдещия живот. Не казвам, че не трябва да заставаме в пост и молитва. Трябва, но не трябва да разчитаме, че и да станеме. Разберете го това. Бог не иска да бъдем такива постници или отчелници. Той не го иска от нас. Но може да има някой отчелник, на когото е даден. Както този отец Киприан на времето беше на върх Стара планина, беше направена палатка
И живееше само с марципани, имаше едно време, нашето тия марципани, днес ги взе два марципана, има едно кладенче там, пие вода. И през лятото и през зимата отиват туристи пред него, наседат около. Там той си направил така палатката на едно малко възвишение и той почва да им говори и да им проповядва. Така е намерил за добре. Ама всички ни трябва да отидем горе на планината и да станем отчелници и да си заселим на планината. Кой ще ни храни? Кой ще уре земята? Кой ще сее жито? Кой ще... Не го иска това Господ. Господ иска да се пазим от греха, а чудесата ги върши Той. И затова казва апостола, укор и търпим, защото се уповаваме на живия Бог, който е спасител на всички човеци, а най-вече на верните. Тук искам да ви кажа, че в Исаия прочетах вчера, ли беше онзи ден, пророчество за Господ Исус Христос, че Той ще се застъпва за беззаконници и престъпници. Той ще се застъпва. За кои беззаконници и кои престъпници? Които се обърнат към Него. Нали? И затова ни укоряват, нали, че ние се молихме за това мити очите, Димитър Желязков, ние се молихме за него и после ни укоряват и казват, как се молите, той разболи ме, той. Ама той има душа, той е човек. Той е човек. Сега научих там в негов приятел в Ахелой, че са го престрелили с пет куршума. Единият в областта на Пикошния Мехур и там е разкъсано всичко. Това е след като е бил прострелян и бил на земята. Дошъл от тупор го е стрелял там. След това го обърнал по гърб и го е стрелял тук във врата, който се бил в главата. Обаче куршума от врата е минал през и тук се е спрял в тая коса гърб. И останал жив от пет куршума. Бог го е допуснал да остане жив. Сега жена му се моли на Бога, Бог да го остави жив. Той се моли да остане жив. Дай Боже, и сега. Ама Исус няма да го остави, защото Той е престъпник, Той е. А това не е наша работа. Той решава, Исус Христос решава. Във втора глава пише, първи стих, за всички човеци. За всички човеци. Е. Нека ни укоряват, но ние се молим и за такива човеци. И той човек утре може да стане проповедник на Евангелие. Да, Боже. Само че аз прочетах. Като... Каква беше тази Ваня? Каква беше от Варна? Ама тя Ваня Червенкова почна да проповядва Ванга и Вера Кочовска и други. Отлете на друга страна. Бог е върнал с мъж живот да проповядва на дяволите. Той да има ли дъщеря по земите очи? Дъщеря? Да, има. Има. Прочетох някъде, не знам, да? Много лъжи във вестниците, че дъщеря му взела всички мерки, някакви тия природни лечители там при баща и да го лекуват. Значи един път се моли на Господа, а един път лукави използва, други да отидат там. Така че не знам. Ами, аз мисля, че жена му беше ходила там и казала да се молят Господи за него. За... Той е от 120 кг, сега е станал 60. Но това няма значение. Казвам му като пример, че Бог не прави разлика, че Той иска всички човеци да дойдат на покаяние. И такива като Него. И такива като Него да дойдат на покаяние и да се спасат. И да се променят. Сигурно ще слушали свидетелството на брат Илия Миланов за един бандит там, който в Сибир. Началника на затвора казал, ще те пусна там, но не ти обещавам, че ще излезеш. Не ти обещавам. И той влиза там и това бандит пика, запали едно цигара с едно златно цигаре и в очите ми дима. След като съм си разпорял гърдите, целият бил в черни петолъчки. Черната петолъчка е символ на директно на сатана, на сатанисти, които не признават никаква власт. Никаква власт.
И той му казва, аз не се кланям ни на Бога, ни на дявола. Обаче... Всъщност на дявола се кланя. Моля? Всъщност на дявола. Ама той сложи на дявола, да. Аз не се кланям, ама му сложи. Да. Али, той си въобразява. Нали, те черната петолочка мислят, че имат и анархистите, но ето виждате, че тя има значение. Когато ви казваме мъртвите петолочките, хората се смеят. Така е, какво толкова петолочки, това са звезди. Да. Видявате ли някоя звезда на небето, да е с пет лъчи? Няма. Това е Нимрон на царя на Вавилон. А Бог казва, какво стане с Вавилон? На прах и пепел. Иштар, неговата жена, най-големата магиосница, тя е измислила тази петолочка. Иштар, освен това, Сатана се явил на доктор Фал с червена петолочка на чело. Това се замазва по книгите, ама в оригинала така. Червена петолочка на чело. Махайте петолочките от домовете, насявайте. И какво става с него? Прочети, почва да чете 6 глава от Римлян, почва да... и той се стропова. Защо? Защото Господ го посещава. Стропова се и сега той е разбойник, който е бил осъден на доживотен затвор, Путин го е пуснал. Началникът на затвора е казал, промени си, стана нов човек, аз ако той извърши престъпление, аз съм съгласен да взема неговото место там, доживотен затвор. Началникът на затвора. Той човек сега обикаля да си проповядва Евангелие. Как ще се молим за тези убийци? Еми, така казва, за всички човеци. За всички човеци. Се молим само за нашите. Не може само за нашите. И никой да не презира младостта ти и трябва да бъдеш образец на верните в слово, поведение, любов, дух, вяра, чистота. И не занемарявай дарбата, която е от тебе и ти е даден чрез пророчество и с възлагане на ръце. Ръцете на свещенството. Не знаеме каква е точно дарбата, но дарбата му е да бъде апостол и свещеник. То също е дарба. Да бъде апостол, не може всеки да бъде апостол. Това е дарба. За това се грижи и това пребъдвай. То успехът ти да бъде явен във всичко. Внимавай на себе си и на учението. Внимавай. И ние трябва да внимаваме. И аз да внимавам. И всеки един от вас. Постоянство и в тия неща, защото като постъпваш тъй, и себе си ще спасиш и ония, които те слушат. И какво трябва да постоянстваме? Трябва да четеме Божието Слово. Трябва да се събираме, не преставайте да се събирате, както някои имат обичай да престава. Трябва да се молиме редовно, да се молиме и да не се обленяваме. А също посещенията, нали, аз това съм го чул, нали, от небето, християнин, който не ходи на църква, не е християнин. Защото има такива християни, като и аз и вярвам по-своему, не искам да хода, нямам доверие на свещеници, нямам доверие на пастири, няма да хода на църква. А като нямаш, не ходиш на църква, се отделяш от тялото Христово. И няма да можеш да се справиш с атаките, които лукавят. Това е задачата на волците. Да, една овца да я отклонят, така от стадото, овчарските кучета да бъдат далече и овчара да бъде далече и той да е разкъса. А овчарските кучета са символ на пророци. Защото като дойде един човек в църката, Бог може да даде на някой пророчество за него. Не прави това, упомни се, свести се и тогава нещата се оправят. Но пазете се и от такива вълци, облечени в обчи кожи, които идват и носят друго учение. Не идва и тук. Не се събира с тия хора. Сега сестра Ваня ми каза, че някои сестри са казали, че повече няма да стъпат на
болена ливада, защото съм ги засегнал. Като съм говорил, нещо съм ги докачал. А щом се докачате, какво означава? Какво означава? Гордо! А какво прави Господ с горделивите? Бог се противи на горделивите. Какво казва още за горделивите? Пред погибел гордост върви. Преди гибелта идва гордост и тогава човека загива. Господ да им помогне на тия сестри, но да отидат на друго место, да отидат в друга църква. Но да търсят общение с Бога, защото отлъчат ли се, много ще им бъде трудно. Така го мислят. А ще се молим да бъде Божията воля. И така, вече сме 8 часа, да се изправим и да се... Ако има някой да предложи някоя специална нужда, нека се... Искам да кажа, вчера Божията църква, молим се от 2 месеца за една сестра Божията църква, една млада жена, има рак и сега вече е станала много пламена, не е нищо, тя беше яка такава. И аз даден реших да дам на нейния баща твоя телефон, да му предложа, защото има много неща, които се разбират по другите църкви, аз съм там и знам. И той се съгласи веднага. Обаче сигурно не е успял да се свържи с мен. Не, до сега не срещу. Не. Ми нека се помолим, аз ще... В колко часа да ти се обади той? Аз му казах 9. Какво колко? Да ти се обади. Добре, да отидеш дома от тек. Около 8:30-9, защото сега телефона ми е вкъща. Обаче като съм на село, телефона е вкъща, аз съм на двора. Да. Защото не мога да го носа в джоба. Това е вечерта, нали? Вечерта в 8. Да. Защото може аз викам, аз му казах 9, а той може сутрин 9 да мисли, нали? Още го смятам. Точно. Да, да е за 2. Ами ще се молим и за него. Не, да се молим, тя вече не яде нищо, казвай. Да се молим и за тая добринка, която ние... Нали, Бог отвори врата в Исул. Теменушка каза, няма да те пуснат. Щом е интензивно, няма да стане. Обаче майката вика, моля ти се, ела тук, ще молим лекарите да влезе. Тя от 5 май е в кома. В кома, не мърда. И като отидахме там, се оказа, че е дошла някаква друга медицинска сестра и е попитала откъде си, попитала майката, откъде? От Ямбол. Ами и аз съм от Ямбол. Ами си идат при доцента да питам. Отиде там, пита доцента, излезе една медицинска сестра. Друга сестра вика, доцента разрешава да ходите да се помолите, следнахме, помолихме се, направихме отричане, бащата, майката. Обаче аз имах едно видение, казвам и те да чуят. Виждам, че двамата са като тръни, като будили. И виждам детето, където тя 14 годишна, че там също върху нея е един трън. Трън. И Господ казва, некъде в Исаия, ако някой ми покаже тръни и бодири, ще вдигна война срещу него и ще изтреба него и целия му дом. Тръни и бодири. Освен, ако сключи мир с мен. Ако сключи мир с мене, и аз им давах мирния договор, но ако те не са го прочели и само са го хвърлили там на масата, няма да стане. Жал ми е за това дете, 14 годишно, обаче ми показва Год, че са тръни и будили. Тръни, бащата е шофьор, майката не помня какво работи, а и самото момиче, то на 14 години, ние си мислиме, че е невинно, обаче какво става, знаете по училищата, какъв ужас. Какво трябва да направя? По мирния договор. Искрено, това, отричам се и тогава Господ ще даде победа. След като се помолихме за това момиче, тя се обади, че има малко подобрение. Левия крак е мръднала. За първ път от 5 май до сега не е мръднал. Сега левия крак е почнал да го мърда и дай Боже да я докара в освободи. Обаче Бог иска да се изключи мир с небето.
Иначе се намираме във война. Добре, друг някой, да се моли. Понеже аз имах и програма да имам изострени здравословни проблеми с левия крак. Беше се подул, имаше рана, като се помолих църквата, имах подобрение. Обаче сега поне малко го заметнам, взех, че го изкоцих същия крак и сега куцам. Молим Господ да открие и да ме причината, да. Причината. И аз като слушам проповеди на последните брат Димитър, изтърпяване на вина. Господ ми е простил това, което съм говорил, обаче трябва да изтърпя, така го разбирам, трябва да изтърпя. Ама може да е забравен и изповеден грех. Може да е... Ви сега нема изтърпява, тук аз не съм съгласен. Вината я взема Исус на кръста. И аз така мислам. А това е техното учение на брат. Той, нали, той е болен и едва моди, изгърлял се и вика и какво да правя, трябва да си търпа си. Но така ли каза Исус? Дойде една жена сгърбена там в църква. Ти я изправи. А, и той. Трябва да си изтърпиш вината, вината да си изтърпиш. Докосна я изправи. Това дето го свалих от покрива, каза ли му се? Ставай. Абе, трябва да си изтърпиш вината. Прощават ти се грехове. И те почнаха да мърморят. Сърпи. За да познаете, че син человечески има право да прощава грехове, стани! Вземи постелката си, иди от дома. Каза ли му изтърпи си вината? Това не е верно. Това е фалшиво учение. Бог ти е дал болест, за да си изтърпиш наказанието за... Знаеш ли какво е наказанието? Смърт! Душа, когато грехи, ще умре. Това е наказанието. Смърт! Значи едно криво учение, което съм приел. Едно криво учение, което съм приел. Еми приел си го, ами и за това си търпиш, ще бъде кръка. И аз там, дето е била сестрата Марта, и аз ходех в тази черква, обаче още не беха, падането не беха в форма на слънце. Тогава усещавах много църкви, включително Господ доведе и в събранието в Полинане, което се правиш. И като чух от тебе тогава, айде да ме нема оттам, като го изповедах, може оттам да има нещо. Ама ето два момиче славя, кой ще отговаря сега? Кой ще отговаря, това е съсипан живота на едно младо. От тия падалици, от тия... Може нещо да останало, не знам какво Господ да го мърси, добре това дух да се махва. Ако човека се греши и получи страдание, да? То му е за получение, не... Не е за оправдание. Не е за вина или е, за нещо, ма за получение му да се изправи. Какво да казваме, Господи, нали, не искам да се получавам, не искам страдания, не искам нищо. Добре, твоя син ти се греши. И ти го ела тук, моето момче. Верно ли ти си направил това? Не е верно. Правя се нищо, ма. А, верно. Щом е верно. Точно. Нали, е сега, ще му кажеш ли, ти си направил това, обаче аз сега ще те накажа. Ще те накажеш една болест и ти трябва да търпиш. Има такъв случай, Исус да е казал, на тебе рак, на тебе коксартроза, на тебе един косък. Има ли го? Но това е фалшиво учение. Ето ти едно фалшиво учение, което се пръска по църква. Има го кае, духа е достатъчно, които ги създават тия просите. Няма нужда Господ да дава болест и има кой... Има достатъчно толкова болестите, Исус да ни дава болест. И Господ да... Седмица ми звучи този стих. Исус Христос обикаляше Юдея и Галилея, изцеляваше всякаква болест и всякаква немощ и освобождаваше насилните от дявола. И аз съм мислял, Господи, Бос ли беше? Какво трябваше да направят тия хора, за да бъдат изцелени? Трябваше да повярват в това. Господи, милост. Ама повярвай, кажи се. Аз искам да помоля, да се помолим за сина ми. Евстафи, утре ще ти подава документи за работа. Бог да отвори врата и да бъде... За кой? За работа, за брат ми. Брат ти? Да, за сина ми, сина ми. Е, да, брат ми. Той е сина ми. Не, не, сина ми. Да, защото ще разбера брат на твоя брат. Да, нямам брат. А как ти казваш? Евстафи. Евстафи. Да, да. За изборите да се помоля. Кой? Че на мили изборите. Е, кой ще изгласува? За Жор Ганчев. Що? След като избраха партийна секретарка, ГЕРБ избраха партийна секретарка, Цецка Цачева.
партийна. Не знам, толкова много. Има графа, брата ми каза. Да, има графа, вече не гласувам за никого. Не, свободен съм. Свободен съм. Ви сега, Йоло Дене, сигурно го знаеш, това беше кандидат. Той е от дружбата. Трябва да бъде. А, ти си го знаеш. Йоло Дене беше кандидат за президент. И ми каза на мен. Петре, дадоха ни по 200 000 лева на всички кандидати за президенти и затова аз станах кандидат. Ама аз имам страх от Бога и замахте отидах да върнах парите. И като ме срещнаха един бандит и като ми пролеха един бой, защо съм върнил пари? Разбирате, тия... Место да им ги даде на тях. Место да им ги даде на тях. Защо си ги върна? Защо върна парите, бе? Така че тия 24 кандидати за президенти, бе, това е в една огромна страна Америка има двама, а тия нашите 24. 24. Той Юре Шарски са кандидати. Ма не само той, те са един куп. Еми да се молиме Господа в поста. Да се помоли Господ да укрепи вярата. Амин. Да ни направи твърди срещу изкушения. Амин. И да ни защити от дяволски нападения. И от нечестиви човеци, управлен от дявол. Служите. Той Първанов се беше засилил да... Абе, стигаме пак. Абе, стига, ще ги изредиш тук 20 кандидати. Че ти си римляни 13-та глава. Нека се моля. Само им гледам сира. Господи, слава да бъде римето ти. Ето, ти виждаш, че ние сме като децата. Но знам, че ти обичаш децата и нас ти обичаш. И си дошъл на тая земя, за да ни освободиш от вината. Амин. Защото всички до един сме виновни. Всички човеци без изключение. Но ти поставаш едно само условие. Повярвай, ще спасиш ти и твоя дом. Амин. И затова, Господи, ние идваме при теб с вяра, че ти си нашия Господ, ти си нашия спасител, ти си нашия приятел. Ти даде живота си за нас. И затова те молиме, Господи, да ни освободиш от всякаква вина, от всеки грах, неправда, беззаконие, да ни очистиш и от всяка наследствена обремененост. Молиме те, Господи, да се смили за тия тежко болни, които ние постоянно ги прочитаме и изповядваме пред теб и ти ги знаеш до един, преди да сме ги представили. Ние те молиме, Господи, да се докоснеш за сестра Мара, да изцелиш ръцете й. Да се докоснеш за сестра Емела, да изцелиш ръката й. Да се докоснеш до Георги и до Кирил и да ги развърнеш от демона на хазарта. Амин. Да се докоснеш, Господи, до Йонка и да я разбереш от този нечестив дух и да я опазиш от погрешна стъпка в живота й. Да я изцериш седалищния нерв и тя да си отиде на работа. Молим ти за Калинка от Балчик и целият дом и особено за нейния мъж. Господи, докосни се до мъжа и в утрешния ден, той ще бъде, може би, или други ден на преглед. Молиме те, Господи, за Ваня от Силистра. Моля те, стопи тия образования по коремната област. Молиме те за Радка, сестрата на сестра Васка, която е в Пловдив и влиза в болница, някакво вливане, може би химиотерапия, не знаеме. Опази я, Господи, и върни от смърт в живот. Молиме ти за Евстати в утрешния ден, че подава документи за работа. Господи, ти отвори врата, която никой не може да затвори. Благослови го, помилвай го, благослови баща му, майка му, сестра му, роднините му. Господи, помилвай ги, целият дом и род. Благослови брат Патриков и неговия дом. Благослови брат Христо. Изцери коляното му и краха му, изцери целият му дом. Молиме ти за Цветелина, Господи, освободи от този страх.
Мир да е в душата, ако срещу нея се прави нещо, ако някакви магиосници, окултисти и други нечестивци пращат дух на страх върху нея, бронирай я срещу тях, бронирай я срещу тия нечестивци. Благослови баща и брат Йордан и освободи краката му, освободи езика му. Молиме те за брат Васил и сестра Цетка, Господи, смили се за тях, благослови синовете им, снаха им, внучито им, благослови целия им дом и род. Господи, помилвай ни и смили се за нас, молиме те, Господи, за брат Иван и неговия дом, съпруга, роднини, близки, деца и внуци. Боже, благослови ги! Молим ти за брат Ясен и за брат Христо, употребявай ги и брат Панчо. Но ги пази от лъживи духове, фалшиви, нечестиви пророчества, за да не попаднат под осъждение. Пази ги да не изболят, не изговорят от себе си някои неща и да казват, Бог говори. Молете, пази ги, Господи, а разбивай дарбите им. Молим ти за всеки един от нас, смири се за нас, смири се за Бойка, Господи, и провести за работа, за Бойка. Моля ти също така за малката Нора и за майка, и защото са в обтегнати отношения нещо. Помогни и на Норчето да не се страхува от общение с сестра, но да се държи твърдо за убежденията си и за вярата си, защото ето, при своите си дойде и своите Бога не приеха. И ти предупреждаваш, че първите врагове на човека ще бъдат домашните и от домашните ще има атаки върху човека. Ние те молиме, защити, опази, а Господи, смили се за дома и слава да бъде. Промени сърцето на майки, Господи. И так слушай на лъжепророца Джос Майли се наежила срещу децата си. Господи, помилвай я, Господи, говори на сън в нощно видение. Молим те за нашите поплат роднини. Да, Господи. Милост, Господи, за тия хора, около 40 души в Варна, които се молихме за всеки един от тях. И аз усетих помазание за всеки човек. Ти беше там на това място и усещах твоето присъствие. И те моля тези хора да бъдат изцерени и върнати от смърт в живот. Молим те, Господи, за Ивелина, върни от смърт в живот. И изгори ракоите образование по крака й. И освободи я. И прости вината на баща й, който се е занимава с магиосничества. Прости му, той се кае и плаче. И иска да бъде опростен и ние. Вярваме, че ни точно това искаш. Молим ти за Мариан, Господи. Видяха очите ми, той е парализиран човек, че се надигна. Ние те молим съвършено да изцериш глезените му и той да почне да тича. Алилуя! Смили се за Мариан, Господи. Благослови майка му, благослови и сина му, който повярва да не се отклони повече от пътя на истината. Милост, Господи, за моите роднини и роднините на баща ми, които страдат един след друг, защото са се отклонили от Тебе. Ние те молим и за моите братовчеди, Господи, молим те за Ана и Церия съвършено, молим те за Захария и Церия го, Господи, върни го смърт на живот. Милост за сина му, Господи, Любослав, опази го всяко зло. Мили се, Господи, за всички нас, помилвай си здрави. Изпълни желанието на сърцето и да види внука си, венчан в името на Отца си и Святия Дух и благословено семейство да има. Изпълни желанието им. Господи, помилвай ни, милост за Панчо, Господи, пази го да не се отклони наляво и надясно. Благослови семейството, баща му, майка му, жена му. Дъщеря им, Господи, помилвай ги. Милост, Господи, за Твоя народ, милост за пастири, учители. Особено те молим за такива, които приемат фалшиви учения,
Изобличавай ги веднага на място, Господи. Молим те за сестра Марта и нейния внук. Влизат утре в болница. Бъди с тях и ръководи ги и пази ги от всяко зло. Оттам да излезат здрави и царени в раните на Исус. Слава Тебе! Сега те молим за всички наши сънародници, които са се пръснали по целия свят. Ето, говорят и чистават, че навън от България живеят повече от 3 милиона и половина българи. За всеки един от тях те молим, пази ги! Пази ги от всяко зло и помагай! Пази България от катастрофални земетресения, наводнения, бедствия. Господи, кого да избереме, ще извикам и аз като Рикардо. Той извика, избираме Господ Исус Христос за президент на Чили. А ние избираме Господ Исус Христос за президент на България. Алилуя! Господи, ти бъди цар и господар на България. Слава да бъде името ти. И във всяка област, във всяко министерство да се прокарва Твоята воля и Твоето слово да стига до ушите. И най-вече до сърцата на българите, Господи. Слава да бъде името ти. Благодарим и ти, Господи. Сега желаем да ти се помолим. Молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче святи и праведни, и като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай ни го на днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни въвежда изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата за веки веков. Амин. Вярвам в Твоя Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, един същен с Отца, чрез Словото всичко е станало, и който заради наше човечество и заради нашето спасение слезал от небесата и се въплатил от Духа Святи и Дева Мария и стана човек и бе разумът за нас при помощта на Бога и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и възвестен на небесата и седи в дясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му беше има край. И в Духа Святого, Господ, живо прозвучен, който Духа е сложа, и му се поклоняне, и слава, да дамо своя Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, Вселенска, Неоготворска църква, изповядваме едно кръщение за прощаване на греховете и чакам възкресение на младите и живот в бъдещето. Амин. Така, ако има откровение, казвам. Не беше много ясно, но за Радка, ми се чини. Радка, сестрата на сестра Васка. Радка, Патрико, ако я чуеш. Да, ще ви кажа, да.
Мисля, че беше, както имаше на времето, едни приказки за Аладин и вълшебната лампа, едно е такова, да. Но не беше много ясно. Като вълшебната лампа. Да, нещо такова, или като сервис ли е, как се казва? Има нещо възможно, има нещо култно. Това Аладин и тази лампа, това са култни чудеси. Значи, сестрата на сестра Василка. Радостта, точно за мен. Абе, ясно беше, че коса, нали знаеш косата как се закача? Примерно косата не закачаш. Да, така съм. Една така коса се сваля. Се сваля. Да, и не е страх. Еми, това е лошо. Лошо. Ние предложихме да отидем да се молим и тя, ами ако е Божията воля, ами ако е Божията воля. За какво? Е, какво да е Божията воля? Като казва некоя, ако е болен, да го помажа с масло Господне. Е, защото там има някакъв пастир в Пловдив, който вече се е помолил. Може би за това, не знам. Сестра Здравка я боли главата, ушите, очите, спри телефоните. Отивам във Варна, там едно младо момиче. Много ме боли главата, ушите. Говориш ти, о, по цял ден, спри телефона и се оправиш. И нещата при Нора се оправих, като спре да говори по телефон. Слава. Нали? Не толкова физическото действие, колкото зависимостта от това непрекъснато нещо там да ти бръмчи. Телефона. Е ама има някакъв дух в тия телефони, именно. Защото ви казвам. Аз съм си у дома и чувам, че ми звъни телефона. Отивам, не звъни. Да. Не звъни, ето това го така вчера ли ми се стучи, викам, е това е дявол и ти си демон. Да търча аз при телефона, веднага, защото е в хола, аз съм бат. Абе просто чувам. И не и се сърдете, ако тя не ви се обажда. Вика, изключила съм телефон и не говоря с никой. Ако иска да се оправи, и нещата се оправят. И Здравка, и други, и Бойки, и не знам кои, и сестра ми включително. Боли е главата, ухото я боли, вика, стига с тези телефони. Не, аз малко говоря. И като ви се обади, сестра ми. Между 30 и 50 минути. Добре, да е. Толкова говорим с сестра. Ти ни слушалки, па край. Моля? Ти ни слушалки да вземе, да слушалки. Нема слушалки, бе. Абе, не е технически проблема. Проблема е психически. Духовен? Какво има да говорим в половинца? Даже един път се сестра ми ни прекъснаха там, защото минахме един час. Един час, да. Да, викам, минахме един час. Ако толкова искат да говорят, има стационарни телефони. Съжица. Еми, съжица, да. Стационарен съжица. А не съжичен трубка. Така, давай натам. Значи, има какво да ѝ кажем сега. И прозора се отваря... Да не отваря прозорът. Да не отваря... Не виждам кой го отваря и затваря. Еми, тя сега се е затворила с никой, не общува с никой и се чувства добре. И като дойде някой, нали, гостени, и викаме на товарът и почва да ми бърчи главата. Или ми въртат по телефона и дори вика баба ми като ето. Тя бабата на село, тя иска да си поговори с нещо. Не, да. Нещо нормално. Ама това ви облъчва, разберете. А за мен сега какво да правя? Обаждат ми се хора, които са болни. Питат ме, ще отговарям, това не е, Господ ще ми защити. Обаче като почнат, това Петре може ли да е една минутка, а това е лъжа. Направо казват, че лъжат сестрите. Може ли една минутка? Може, сестра, няма проблем. И почва да ми обяснява. Това да ми пророкува, викам, не една, минаха вече 20 минути. Едната минутка става 20. А понеже те няма как да учат в църква, да трябва така по телефона, нали, да ни учат и други. То батерията му се загрее, какво ли това тук върху? Добре. Нямам нищо против, защото това, което ми напомня, това е от Божието слово, нали? Обикновено. Нали? Обаче има една сестра, няма да я казвам това е, всеки ден ми се обажда, всеки Божи ден, даже някакъв път по два пъти. И не е добре, има проблеми със здравето, има две
сестри, един брат, тя ще сети. И я питам, прости ли на сестрите си и на брат си? На брат ми простих, обаче на сестрите не мога да им прости. Ако не им простиш, проблемите няма да се махнат. Бог няма да отстъпи слово. Той каза, ако вие от сърце не простите на човеците прегрешенията ви и вашия небесен отец няма да прости вашите прегрешения. Това става дума, нали, за, не за роднини, а това са брати и сестри. Не мога да им прости. Ако Бог не ми даде простителен дух, не мога. Ама това е заповед от Бога, ме сестра. Бог казва да прощаваш, Бог казва да не крадеш. Ами Господи, ако не ми дадеш сили, да аз не мога да не крада. Може да се оправдаеш, но не мога да се оправдая. И всеки Божи ден ми се обажда по един-два. Всеки Божи ден. И не може да прости на братята си, и не може да прости на ти от църквата на някой. Ами изговори го, Господи, аз от сърце прощавам на брат, и аз от сърце прощавам на сестра, аз от сърце прощавам на пастира, аз от сърце прощавам. И като го изговараш, и като го изговараш, то ще дойде. Обаче, какво е това гордост? Духовна гордост. По-натам. Аз искам да кажа нещо, държи се, във връзка с това. Значи аз преди, когато преди няколко години, като ходех в Божията църква, и Диляна и Николай ги познаваш ти, с шесте деца. Да? Нали, тя имаше, сега не е при нас, тя на Ангел Пилев вече. Тя имаше и сега сигурно го има пророческа дара, да знаем истина. И веднъж ми се събрали така няколко сестри и се моли всеки за различните нужди. Да кажа нещо. И тя отговаря, да не Бог говори с нея. И аз казах така, ми нека да се помолим и за моя съпруг. Бог, той идваше на църква и нали, и нека да се помолим Бог да го вразумири, какво ли беше неговня, да го промени, да се покая истински и Бог проговори, че с нея да остана мене. Тя, Бог така говори, че с нея. Чадо мое, ти не си простила на твоя съпруг. Искай да ти дам сила да простиш, защото аз искам, обаче не мога. И сигурно аз казвам, искам да кажа, че всяка вечер казвам, аз му прощавам. Обаче Бог ме разобличи, аз искам за него да го промени Господ, а Бог иска първо нас, първо мен да промени. Но другото беше много интересно, че каза, искай да ти дам сила. Значи като не можем, а друго е да не можем да не простиме, друго е да не искаме. Защото ама ви сега, знае защо не можем? От гордост. Да. Ако се смирим, че можем. Да, че е. Еми аз съм ви казал примера, дето аз не може да ги проста на Димитър. Ама когато ви проговори Господ, вика, той те би без да си виновен. Нали? Ти беше невинен. Ама ти си бил други деца, бащите им биха ли те? Ами не са ме били. Е, бащата на Иван те наби заради другите деца. Защото аз бих дал едно дете като деца, нали, ученици бехме. И баща му ме срещна и вика, бе, Петър, бе, ние сме приятели с баща ти, бе, бе, що си бил моя син? Що си бил моя син Георги? Еми избихме се и той ми нещо, бе, се заяде, той е голем винатин и аз съм винатин и това е положението. Той човек не ме, само ми каза, що си бил моя син. А той Иван ме наклепал на баща си и казал, Петър ме би. И той ме вика, аз съм дете, нали, бях дете там, бил съм колко години, 10-12 годишни. Петър, ела, те питам нещо, отива, пуу, един песник тук разби ми, ти що си бил моя Иван? Ма не съм го бил, бе, що ме би, бе. И го намразих, цел живот не мога да го прости. И ходих при него да се разправяме с сина му, викава, бе, ела, кажи на баща ти, че никога не съм те докоснал с пръст, бе, защото баща ти ме би и ще застане пред Бог и ще отговаря. А, вика, детски работи, нема се занимава с глупости. И той вика, а, викна там събре цялата рода, видите ли го това? Това би Войчо видава, аз като му ударих един песник, му разбих зъби. И викам, нема се оправим. И не мога да го проста, докато Господ не ви проговори. На Георги, ти били Георги, би го, баща убилите, не бе би. Е, Иван не си го бил, ама баща му те наби заради Георги. Веднага му простих, ама веднага, от сърце му простих, що? Защото съм виновен.
Ама ние не сме виновни, оттам идва, от гордостта. Не мога да проста на сестра ми. Защо не можеш на сестра ти да простиш ми те? На сестра си не мога. И ние се молим. И всека събота, всеки вторник тя се обажда да се молим за нея. И кога не мога да проста на сестра ми. И ми само ни губи време. Това е. От сърце прощаваш. Верно е, че Бог трябва да ни даде. Защо? Той ни държи така, за да се смирим, да се наведем. Това и с тук, с тази жена, с затворената врата. Те са се възвеличили от там Иван Вълков и Зети се моли Петър Велев да умре. Не, брата, не виждам. На норчето Зети се моли Петър Велев да умре. Нали, и сестра и тя е от най-първа, а тя е била 50-на. Нали, тя е говорила 50-та, обаче той е убедил, че това учение е от дявол. Ама него ли да го слушаме или Исус Христос, който казва, а повярвалите ще ги следват тия знамения. С името ми ще изгонват бесове, ще говорят на нови езици. Исус го казва. Исус го казва. И от защо се получава сега така? Защото тя се отдръпна от тех, отдръпна се от сестра си, и сестра и сега е, чуди се какво да направи, го знае, търси я, тя бяга от нея, вика, не искам да говоря, щом си толкова правена и толкова свята, аз съм грешна, не искам да говоря с тебе, и майката се дразни, се нервира и естествено е, аз съм съгласен с майката, че две сестри трябва да живеят в мир, нали, да общуват, но веднага я натискат и казват, няма да ходиш при Петър Лоя, няма да ходиш на бач на Бодина Ливада. Това е най-неправилната църква. Това е най-неправилната. Гледна точка. Моля? Гледна точка. От гледна точка, нали, най-неправилна. Аз не казвам, че сме па най-святите, нали, ние сме всички сме грешни. Това е положение. Е, на Тони, май, Тони, тук сме малко да ви кажа, когато се беше молил, нали, той идваше на Бодина Ливада, и понеже става късно, закъснява пък за другата църква, където ходеше в Младежкото, и на много пари хаче, той колата му хачеше много пари, понеже пътува само с колата, и беше успрял да идва на Бодина Ливада и ми каза един ден така: мамо, аз се молих Бог да ми открие, като ходя по църквите, виждам навсякъде безпорядък, навсякъде уж са християни. Нали, той като ходи и каза така: мамо, отделя като се молих, и знаеш ли какво, как се помолих? Помолих се: Господи, коя е истинската църква, като хода навсякъде? И Бог вика ми даде на Бодина Ливада брат Петър Велев на Амбона. Истинската църква е Христовата църква. Ами за него е там, а той обикаля църквите. Защо ги обикаля? Защото търси младеж. Търси младеж, там нема, при нас нема младеж. Има определена нагласа човешка, която е така, ако има начин да се бере благодат от всяко място, от всяко, където, да. Всяко място, където може да има събрание и където може да има християни. Сигурно няма лошо за това. А нема бе, защо да има лошо? Ама има ли човешките сили да бъдат обходени всички възможни места? Няма как. Понякога по едно и също време се събират. Някак си... Да, не може от едно време, но от всички ме. Идва нещо, което може би е някакъв такъв стремеж, прекален към свети места или към... Както има хора, които изреждат всички възможни места, манастири, камъчета, икони и всичко друго да събират благодат. Няма лошо. Ама възможно ли е човек навсякъде да отиде? Едва ли? Ами не е възможно, но ето ние знаем, че сега се обадиха преди малко шеколата Кръстова гора. Викам, отивайте и там има случаи, които получиха и целени на Кръстова гора. Отидоха там с вяра. Не е мястото, а вяра. Сърцето Божие е вътре във вас. А вяра.
Така, ти си прав, нали? Това аз нали ходих по Румъния. От манастир на от мощи на мощи, от мощи, обаче хората каква полза, това няма край. Когато заговорихме после в рейса, единия вярва в астрология, другия вярва на ванга, трети на дърво, четвърти пък през нощта ние спиме там, те отиде в гробищата една да говори с умрелите. Отиде през нощта в гробища дума. И ходи от църква на църква и от мощи на мощи. Той викам, каква полза? Покайте се, викайте към Бога, не е лошо. Нали? Той е там към беше Бесърбово, Бесърбовски. Край Русе? Да, край Русе. Димитър Бесърбовски. Нищо хубаво виждаме, насърчаваме се, това ни насърчава. Обаче, ако си занимава с астрология, няма да стане. И затова... Добре, казвай, брат Христо. Само да довърша тази мисъл за ходенето на само там. Аз прочетох го пак, ако повторя тази новина в католическите сайт, че в Щатите от 12 души екзорсисти, сега 50 имало екзорсисти се наложило в последните години да се увеличат. Това са техни служители, ти може би по-добро знаеш как ги ръкоположат за горене за освобождение. Това... И обяснява един от тях, казва така. Най-голямото натоварване се получава говорене с умрелите, някаква дъска е имало там нещо да се мести, писане това нещо, мисля, че е астрологично. И това най-много натоварва хората. Автоматично рисуване. Това да си го писали с някакво колега там. Кое е най-тия си? Има, обажда ми се едно момиче, което е художничка, тя се е заривала с това пък автоматично рисуване и много често е натоварена тя, не може да го разбере, че оттам идва, а си мисли, той ме натоварва, оле ме натоварва, той ми прави маги, оле ми прави маги, а той от това автоматично писа и автоматично рисуване. За съжаление, Джони Нойер, казан обаче Киро, като беше сега, знаете Джони Нойер, че той доде пророкува, че в България ще станат промени и станаха промените, 88. Обаче той казва, че опитал е автоматичното писане и казва, че работи. Какво значи това? Не може християнин да опитва автоматично. Работи, викаме, пише. Ръката пише, без ти да... Тя сама си пише. Ами друг ще опита да върти ключа, нали? Или пък махалото. Работи. Ама не винаги работи. Йоло, дене. Пред НДК събрал народа и вика, брат Петре, ела тук, кажи Олу, искаш ли да питаш нещо Бог Тангра? Викам, искам. Питай, питай го дали е Бог. Той, Тангра, брат Петър Велев пита, ти Бог ли си? Не ще бе, държи махалото, то не мърда. Мърда. Абе не отговаря. А викам, сигурно те чува, бе. Вики, по-силно шутва. Мой да е заспал, Бог Тангра и не те чува. А народа се събрал там. Бог Тангра, чуваш ли, бе? Брат Петър пита, дали си Бог. Нема, вика, бе, не мърда, бе. И аз си заминах и после си ми, що не го попитах, Тангра, ти дявол ли си, да виж как ще отговори. И той проповяда, тангристи събрали се там да възстановяват вярата на българите в Тангра. Това е един демон, бе. Не отговаря. Що не отговаря? Да каже, да, Бог съм. Демон. Заглезените на едно момче. Да се... Да, Мариан. Мариан. За момент видях нещо като голям комар, такова е, ме не са ком. За момент. Комар? Да. Като голям комар, ама голям. Некво носи ком. Абе, дявол е това. Некво супер дървото, което ще тариво и тъй. И за президента, когато се молеше, пак стъкло, такова тия големите стъкла, панелните, мръсно. И една такава чистачка, дето чиста. Почна един път, два пъти почна да чисти стъклото от мърсотията. Ами да ни очисти Господ от тъмнината, да може да виждам и си. Много ясно, бе, да го мръсне и да чисти. Се моли за вината.
чувам тия думи. Повярвай ти, ще се спасиш ти и твоя дом. И вината се маха. За Евстати виждам един огромен самосвал от тези, които са по кариерите, ама най-големите, които са повече от 20-30 тона. Тия са по каменоломните, за товарът и... Белас имаше едни на времето, Белас руски. Има и други. Те по стълбички се качват шофьорите. Толкова да, да се качат горе. Да не отида на някой голям обект нещо. Не. За фалшивите... Пророци. А, Цветелина първо. За Цветелина виждам един спортист по шпага. Шпажист. Държи шпага. Трябва да се дуалира с дявола, когато те плаши да му кажа, айде махай се, не ме е страх, Господ ще ме пази. Той е малкият на Цецка Николай. Е толкова беше. Е толкова беше и ходихме на Рилския манастир. И там нагоре нали, има една пътека. Дето... Мястото на Светия Иван. Да, дето е живял Светия Иван. Параклиса, да. И там едно дете му вика, Ники, внимавай да не паднеш. Той, как ще падна, бе? Нали Господ ме пази, бе? Как ще падна, бе? Нема да падна. Светелино, когато дойде такава мисъл, кажи му, нема да падне самолета, бе, махай се, бе, дяволе. Какво ти представя, че самолета пада? Трябва ти го донеса, той е... То не е само това. Той е руснак. Не си представям това. Може би 20 пъти или 10 или 20 пъти са го надупчвали на това самолета му. Горял е във въздуха и е кацал на летището. И инженерите там казват, не е възможно самолета да кацне по този начин. Обаче е възможно и неуязвим. Запалвали съм, ето това дето ви казахте и не знам, беше ли за облака. Идва един облак и му казва, връщай се назад. Той се връща долу, ракетни установки и вика, нямаше начин, вика да се върнеш. Тъй като ме свалят веднага. А Бог прати един облак, за да се върне. Така и ти вярвай. И той не е бил вярващ, той е бил атеист. И Бог го пази. Защо? И защото жена му се моли. Еми ние се молим за тебе, еми майка ти се моли за тебе. Къде се плашиш? Не бой се. Мен ме плашиха като молиме се, нали Панчо ме покани да отидем във Франция, там една българка болна от рак, да се молиме. И се молиме, Господи, Твоята воля ли е да замина за Франция? И стана една сестра и каза, ау, брат Петре, виждам един самолет, пада и запали се и падна. Викам, аз отивам сестро, аз чувствам мир в душата си и заминавам. И отидах натам, верно малко ме объркаха тук, пратиха ме в Прага с самолета, отивам в Прага, викам, къде е самолета за Лион, еми той току-що замина. Ами сега викам, какво ще правим? Сега викам, ще се разходиш до Париж и оттам ще отидеш в Лион. Айде, пратиха ме в Париж. Айде от Париж, пък друг самолет. Отивам в Лион, Панчо, Пламен ми казва, ще ти чакам, вика, на паркинга. Ще ти чакам на паркинга. Отивам аз в Лион и питам, къде е паркинга? Те питат, кой паркинг? Той мало 10 паркинга. И Пламен ме чака на паркинга. А те там са огромни, огромни. Летища, аз не знам прески една дума, обаче Господ гледам там по мониторите, пише за Лион, качвам се там и заминавам. И така, няма какво да се плашиш, за какво да се плашиш. Пред океана пътуваме от Лисабон в Каракас. Минаваме на целия океан. Еми,
Погледнеш, много нищо не се вижда. Той лети на 11-12 хиляди метра. Нищо не се вижда. О, в това. И идва. Айде малко. Идват 4 стюардеси имаше, той грамаден са му. От тук 4 души, там грамадна работа. И ме пита. Do you speak English? I don't speak English well. Sprechen Sie Deutsch? Ich verstehe nicht Deutsch. Comprendo castellano, no comprendo señorita. Значи знаеш ли има това? Мош Ареф Араби, Мош Ареф Араби. Говорещи арабски Мош Ареф. И тя тогава... Говорите по-русски, я викам... Нещо казах с мотораите. What language do you speak? Викам шопски. И те си събраха и... Вика, пита се, шопски, шопски, шопски и целият самолет. Значи се търси някой да говори шопски. Суис? Но суис, шопски. Шверик? Но шверик. Шверик е едно, шопски е друго. И накрая саната бе един. Мъж сана идва към аз и вика, ей, шопи, къде сте тръгнали бе? Вика, ви ти ли си шоп? А, не съм, вика, аз съм чех, но съм живял 10 години в София, в бирената фабрика, бил инженер. И вика, знам какво значи шопски, говори си чисто бълзи. Викам, кой искат тия хубави момичета от мен сега? Ами искат да ти обяснат някой работа. Викам, айде да почнат да обяснат, ти превежда. Сега, вика, самолета, ако падне, вика, мале, нема да падне самолета. Моля ти, за не съм съгласен. Самолета нема да падне. Ама чакай да ти обяснят. Ако падне самолета, той ще се задържи най-малко 10 минути на повърхността и за тия 10 минути трябва да изплуваш на 100 метра настрани от самолета. Защото се получава водовъртеж надолу и тия, които са на радио 100 метра, ги обрича и загиват. А ония, които са били по-натам, ще дойдат хеликоптери, ще ви спасат. А викам, самолета няма да падне, бе човек. Кажи ми, тия момичета са. Ама не, ти трябва да знаеш. Ама какво да знам, като не мога да плувам, викам. Аз плувам. Тя така постоянно каза, че не плувам. Какво да плувам? Няма да падне самолета и самолета не падна. Ако си с презумпцията, че ще падне самолета, още не пътувай. Е, тя това прави. По-добре да оживееш. Ще умреш на земята. Ще получиш някой инфаркт или инсулт и ще умреш на земята. Ами така е. Светелина, да не си чула ти нещо? Това е внушение, много тежко внушение. Да не си чела нещо ти за нумерология? Нумерология. Защото тия номеролозите казват, че много е важно, ако се качваш на самолета, на коя дата пътува. И ако събереш датата и числата, и тия числа отговарят на 8, не се качвай на самолета. Да не би нещо такова да има. Нема 8, нема 9. 8 си е число като всеки число. Това не е, това са глупости. Продължавам. Да. Фалшивите пророчества и духове, голямо оръдие. И оръдието беше насочено срещу мен. Но не гърми. Само стои така. Еми има предупреждение, Божието Слово, ако не се поправя. Явно сме под прицел. Страшно става за те. Жена с раково образование на крака, един мъж в изцяло черно облекло с черна шапка. Еми това е баща, е бил магиосник на времето, може би още не се е освободил. Трябва да им се обадиме там, трябва на ясен да се обадим. Тия хора, този човек казва, че е спрял, но с тия багети, ако багети ги държи дома,
трябва да се извърнеш от такъв дух. И бе, тук в Костин Брод отидахме в една къща, две момчета, не помня да не беха близнаци, около 20, 21-2 години, и един и други с такива проблеми, психични отклонения. От дума на дума разпитахме, бащата е такъв техник, в общината работи, майката и тя нещо. Триетажна къща, огромна къща, добре подредена, добре уредена, обаче момчетата. И от дума на дума стигнахме до багетите и питаме бащата, абе, да не би да имаш багети и да търсиш тук съкровища или вода или това, то е. Не! Обаче е роди татко. Татко, да, багетите са в мазето. Багетите са в мазето. Също така за едно момче, което припадаше в овча купел. И пак така, от дума на дума стигнахме, бащата физик работи в БАН. И стигнахме до багети, той вика, о, да, багети, вика, това си е наука. Аз съм физик. Никаква наука няма. Абе, каква наука бе, физико, синът ти няма да се оправи с тия багети и ти го товариш тук. Сега, вика, ще ходим в Израел и ще му правят някаква операция на малкия мозък, ще му слават някаква мембрана и той се оправи. Ходиха, сложиха мембраната, нищо. Тая сестра, която ни види, вика, какво стана? Не видиш, бащата върли багет. А, не, вика, убеден е, че това е наука и че това не е нищо. Демон, демон, ето ги лъжливи учени и това е физик, който работи в БАН. Ама какво се чудите, когато професор Филипов, Лъжлизар Филипов, ами, общува с извънземни. Той говори с извънземни човек. И му казали извънземните, не се опитвайте да ни прихващате, защото нема открит такъв радар, който да прихване извънземен. Еми нема радара, може да прихване дявол. Има радар, Божия радар. Може радар, ако Бог го разкрие, ще го видиш. Какъв. И това е, беше доцент, сега сме направили професор. Сигурно ще стане академик по извънземните. И народа слуша това народ. Ето ги фалшивите учители и учени. На Гриша Филипов. Нали? Сина. Гриша Филипов и да, сина. Да. И това е резултата. Говори си извънземничко. Желанието на сестра ти да се ожени Тошко. Значи единични ракети като сигнални. Ракетите се молят много хора за Тошко да се ожени с това момиче. И видях още нещо, което ме очуди. Значи един кръст, на който хоризонталната дъска се сви така надолу и кръста заприлича на кол. Абе има такова учение, някакво фалшиво. То е еврейско учение, че Исус не е бил разпънат на кръста, на кол. А това е лъжа. Те това го казват и свидетели на Якова. И те ли го правят? И те го казват само. А, ето. И за българи... Извинявай, Панчо. Един ден аз сънувах сън и беше видение, че някой предлага отровна храна на майката на Тошко, на Румяна. И се обаждам по телефона и казвам, Руми, внимавай с какво се храниш, къде ходиш, защото сънувах сън, че ти предлагат отровна храна. Ами вика, добре, ще си взема храна от къщи, днеска ще внимавам. И вечерта се превръща от работа и мъжа и вика, Руме, идваха едни много вярващи хора в дома ми, ела да видиш, и ставих един куп литература. И тя знае, вика, да видя литературата, свидетели на Йехова. Ето го. Същите свидетели, за които говорим бесовски учени. Отрова. И може Тошко да е нагълтнал от тази отрова или не е неговата приятелка. Неговата приятелка е нагълтнала това учение. И трябва да му се обадиме и сестра ми да му се обади, да я пита тази Кери дали е еховиска, да не е еховиска.
Та не искат да се венчаят, тя може да не иска и ще го замота това момче. Яховистите добре правят в Израел, защото евреите ги приемат като яховисти и те им говорят за Исус. Обаче като разберат, нали, аз познавам там някои хора, Тония, други, те бяха при яховисти. Като разбраха истината, отдръпнаха се и приеха Господ Исус Христос. И трябва да се обади сестра ми и да му каже: твоята кери е яховистка, спасявай се, защото добре бабо, добре бабо, той това си знае. Добре бабо, това е грех, добре бабо, нам. Аз имам нещо, което не знам дали да ви го кажа, но така ми се дава, че никога няма да се ожени за тази жена. Никога. За тази жена? Никога. Просто или въобще няма да се ожени. Такова убеждение има в тебе. Еми, тя сигурно не е съгласна. Тя не е съгласна. А той сигурно па не е съгласен да стане яковист. За българите в чужбина виждам стройни редици от войници с сини барети. Баретите? Ми... Те да знам. Са десантни части. И барети са десантни части. Десантни части. А, десантни ли са сини? Ама не знам дали са морски пехотинци, дали са леки въздушни войски. Абе Господ да ги направи негови войски. Там, където има Христова правда, се може да има грехове, ама край се спазва повече Христовата правда, Господ благослава. Господ да ги благослава тия нашите народници, да могат да познаят истината. Но, за съжаление, от много места се обаждат, че нещата не са така, както са си мислели. Ами добре, кажи аз. Само да попитам нещо, Съжалявам, че се повтарям, ама да уточним. Да уточним, защото и от тебе съм чувал и от брат Димитър Куличек във връзка с това, той за това се притеснява брат Христо, че говорите за последствия, за последствия от греха. Сега, като сме повярвали в Христос, ще има ли последствия? Ние сме повярвали, той е повратил. Ако сме повярвали и сме изповядали греха и сме го оставили, няма последствия. Няма последствия. Значи, обаче никой не си изправда греховете. Ето аз... Никой не си изправда. Ама ви сега... Антуанета, нали я видехте това? Да. Нали видехте? Да. Идваше всяка събота с патериците и не можеше да ходи. Цялата с кова, всеки и цяла на първия ред. И я попитах. Изневрива си или може да си? Да. И в момента, когато каза да, вика, болките изчезнах. Болките изчезнат. Ставай, стана, маршируй, тя тича насам натам. И патериците, ето брат Кистанов, и патериците на Антонет. Какво значи това? Изповядайте греховете си и молете се един за друг, за да оздравеете. Тя се моли там във Варна за много хора, за около 40 души и казвам, а вие моли се помолите, заверите. Е как няма да се помоли? И аз се мах така. И те като почнаха да се моли, такава сила ме изпълни, тук гърба ми се запали, може би нещо съм имал настинка, защото... И махна се настинка, това правих. Едни за други се молете, едни за други се изпълняте греховете, ама хората се крият. Крият си, защото вършат гнусни грехове. Трябва да ти кажа, че гнусни, когато некои умира и го питаме, това прави ли? Прави, това прави ли? Прави, това прави ли? Това прави. Такива гнусни грехове в църквата се вършат. Мъже и жени. Страшна мръсотия. Не е заговорено. Содомски грехове. И ние се молиме. И колко и да се молиме, няма да стане. Те трябва да си признават греха и да кажат тук. И ще ще да не пие там един пастир. Помните ли, когато се молихме за едно молче за възкресение? За възкресение. Обаждат ми се по телефона, може и да дойдеш тук да се молим за възкресението на едно момче. И ние отиваме и Хазар Басаров на вратата, ние с него сме се молили тук в
Той беше младеж, беше момче още в зъбчето. Абе, ти кой си? Викам, обадих ли ми се да дойда? А, ти ли си? Е, добре. Е, помниш ли, ние се молихме за едно? Помня. И ние ги питаме, там бащата, викам да излезе на щата. Той вика, няма да му задават ти такива въпроси. Ай, се молите. Викам, няма да възкреснеш. Така ли? И няма да става. Бащата и майката трябва да се покая, да паднат тук по учение. Това сме връзки, тая мръсотия, тая мръсотия сме връзки. И тогава детето ще възкръсне. Ти ли си ми кажеш? Еми, няма да ти кажа. И им ти му фанави. Може ли да ми покажеш ти, върши ли седи какво си? Откъде на къде ти ще ми даш това въпрос? Ааа, вече знам, че си го учил. Защо? Защото ти си го учил. Ти кажеш, не съм бе. А що обскачаш? Разбирате ли какви грехове има в църквата? И ние вигат, давай, не става. И какво он като го каже? Ето, казвам ви, пред мене се изповядали един пастир, един там дякон, да се изповядали такива грехове са вършили. Содомски. И Бог ги цели. И сега са добре. Алелуя. Но трябва да го кажеш, да го признаеш, да се смириш, за да се засрамиш и повече да не го правиш. А не сега като ние се молим и ти отидеш и го правиш същото. И викаш, ами аз се изповядам. Идваше един младеж при нас, редовно. Срам ме е вече, имам си изповедник, един свещеник. Брат Петре, изповядам си греховете и другата седмица отивам пак. И то вика, аре, стига де, нали ги изповядам, остави ги. При, колко е да си грешен, прещи греха, това иска Господ. Не, той не иска да те убива. Обаче, ако не спреш, заминеш, не знам къде ще се води. Може. А освен това, при изповедта да се усетиш, че си сгрешил този отец Сараев казва, напишат си на един лист греховете и си ги изпеят. Да. И е толкова народ идват при мене. Той е кършен и от цяла България. И аз не съм видял един човек, една сълза, викат да падне от очите му, че е съгрешил. Даже има такива хора, които като да има, вика, как от пръстите си да измучат някакви грехове, та да се изповядат, та да може да им разреша причастност. Да може да си някакви грехове. Не такова изповядване иска Господ. Не такова изповядване. Това съгреших и го оставя. Това е положението. Това е истината, да ни пази Господ. Казвам ви, идва ли за бремене и мъже и жени, не мога да се отърва от този обяд. Не мога, молим ви си и след това се обажда по телефона. Свободен съм. Свободен съм, брат Петър. Какво значи свободен? Значи Господ ми освобождава. Ако сина ви освободи, ще бъдете наистина свободен. Сега Георги, но дойде тук, ние се молим за Георги. И то вземе парите и бингото. Да дойде тук и да каже, не мога, моля ви се, освободете ме от този хазарт. Той го е срам да каже. Ама ако не иска, нема, защото Бог е дал свободна воля. Да кажа си люди, срама. Бог е дал свободна воля. Да не се изпокая. Кажи. Абе, не съм с краката добре, много са ми се надули краката. Подули. Или за червим. Абе, не са краката, има си проблеми с бъбреците, оправи се с бъбреците и се храни нормално. Спи нормално. Ами, какво става сега? Ето искат да дойдат тия. Ня ти за някакви момчета си казал, ако ти покажа. Не мог. На дебелине са ми се краката, ама и на здравка така беше. Това е странното. Не мога да... Ели сърцето ли бъбре? То не може от краката. То нещо има, става. Али ели сърцето. И така червени петна на нея, по-голямо беше петното. И каза лекаря, че е червен бяд, не знам. Не скъсняваме, майта си помогна. Да, защото може да е... Може да е започване. Да, да, да. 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 Значи ако скоро не дойдеш, компютъра ще го... Да, и ние в душата
Господи, помоги да изправи живота си, да се мобилизира, да става на време, да идва на църква на време. Помогни, Господи, освободи от това обръщване. Молим те, Боже, за краката и ти знаеш, дали има запушени артерии и вени, и ти знаеш всичко, Господи. Но ние пък вярваме, че ти можеш да отпуши артериите и вените. Ето, аз съм свидетел твой, че преди години, когато бях във Франция и се върнаха там с подути крака, ти прати своя служител, Господи, и сутринта се събуди след молитвата със съвършено освободени крака. Можеш това същото да го направиш с сестра Бойка. Аз благодаря на живия Бог, благодаря и на свети имена, който ти го прати да изцели краката ми и аз вярвам, че ти си го пратил. Затова те моля, Господи, прати ангела си да изцели краката на сестра Бойка, да я разбържи освободи от всеки грех. И да изцели краката. Амин. От твоите ръце остава. Амин. Слава. Амин. Една прегърбена белокоса старица с бастун. Демон. Това видим ясно. Бъде ти правят нещо там в къщата. Ти прибираш разни хора. Да ви правим. Еми нещо. Имате